Ти ще ти купаш. Сега ще ви запали. Ще ви спощаме за хлеба. Тегаво минаването. Та едно кафе го пиваме двама. Бяме кола да го ползвахме двама. Защо? Верно, аз ползвам него. Пари за повече. Ние сме се събрали тримата, сме си купили един кола. Е, аз ползвам твоя, ти ползваш неговия. Ние така сме и с белето. Не, чу. Брат, Дикфит са две. По-вредно, да включваме с тия просто. Дойли сме? Айде, по-сериозно, давай. Здравейте на всички. Днес, в днешното видео, сме се събрали така един от най-силните мъже в България. Всеки в неговата си дисциплина добър. Те ще разкажат малко повече за тях. Те се занимават с един спорт, който не е чак толкова популярен в България, но с това видео се надяваме да го популяризираме малко повече и все повече хора да се запалят, нали, към него. Те са едни от най-добрите в България и са конкурентно способни на целия свят. И ако може всеки от вас да започне да разкаже малко повече за него, с някакво думи, после вече ви питам конкретно. Да, главно командващия, той като, да, като по-стана в спорта, който, нали, ни запали всичките, ни показа стъпките, нека той да почне да говори. Здравейте на всички, Велизар Митов се казвам, от София. Няма да казвам на колко години съм, защото е без значение, не може да ми ги познаете. Няма и значение, да. Ами да кажа малко за мен, занимавам се с силови спортове състезателно. От 2012 година, когато излезнах на първо състезание по силов трибой, Джони Спорт, и се пустих и на първо състезание по силов многобой, Стронгмен. След което навлезах по-дълбоко в материята, запалих се, тренирахме заедно с Владимир Ризов, който как смата се запали на... изобщо по спорта? Дай да започнем малко по от начало. Да го върнем, да. Как изобщо се запали към трибоя и как реши, че това е твой спорт? Към трибоя се запалих покрай едни наши небезизвестни силови трибойци, Васко Янчев, Димо Бенев. Те бяха едни от първите състезатели по трибой. Имах честа да се комуникирам с тях, да работим заедно. И така лека по лека се включих и аз. Пробвах малко тяга, малко клек. Като цяло преди това съм се занимавал с друг вид спортове. Тренирал съм ръгби, тренирал съм и джудо. Но към Локомотив София. Но индивидуално, нали, с състезател не съм се занимавал. Покрай тези момчета се запалих по трибоя. И по Стронгмен се запалиха от едно състезание на Витушка. Бяха направили Българска федерация силови атлети. Беше направено състезание на Витушка и ми беше много интересно да видя нещата как стоят отблизо. Ти отиваш като зрител? Като зрител, да, точно така. Да. И така бях впечатлен. Отивах да пробвам, нали, един от уредите. Беше фермерска разходка. 120 кг беше самата туба. Кислородна бутилка беше тога. Да. И фанах я и не можах да отлепа. Изобщо не мръдна. И тогава си в съзнанието ми излезат, абе, вика, тия хора, представиш колко са здрави. Щом бият това с една ръка. Еми, трябва и аз да го направя. И почнах да чествам. Цялото това време да чествам, да развива сила, издъзливост. Но как? Реално, имаш ли тогава състезатели в България, които състезават с това нещо? В смисъл, кой ти обясни, имаш ли допир до хората, които се състезават, нали, в този спорт в България? Те ли ти обясниха, нали, как изобщо е техниката на изпълнение на дадената дисциплина? Ами, като цяло да. После, в последствие, с Владо Владимир Ризов се засекахме на морето и му изяви желание да тренираме. Исках да участвам в този спорт, защото ги бях гледал примерно преди 2-3 години. Да. И го питах състезали се още. Той каза, бе, горе, долу, тренираме. И в студентски, мисля, че имаше една зала на Владимир Петков, също състезател по трибой и силов многобой, по-лека категория. Power Gym, казваше залата. И там отидохме в едни мазета, беше доста тайно, да не се тропа, да не се дига шум, да не се цапа. И така Вало ми показа някакви неща, това как се дига. Общо той ме въведе в спорта. Той там е имал самите уреди, да, те си... които са за конкретните дисциплини. Да, точно така. Те си бяха правили уреди заедно с Милчо Троянов.
момче, което вече не е в България, тренира, е в чужбина. Основаха така, нали, се забраха пари, направиха уреди и федерация, нали, съответно. И те са хората, това е преди 10, даже повече от 10 години, 12-13 години. Те ми показаха първите стъпки, след което направихме някои състезания, локални. Колко състезания има в България изобщо? Ами миналата година беше доста активна, имаше около 5-6 състезания от друга федерация. Българска федерация на силовите спортове, силов многобой. Българска федерация, силовите атлети, БФСА, да, Мирон Йорданов, която е имала лиценз от държавата. И... А реално, когато ти си започнал, тогава състезанията, за тогава говорим, вече стигнем и до днешно време. Как се е развило, нали, тези 10 години, да речем. Имало ли състезатели, състезания изобщо, къде са тренирали, да кажем, това се случва в София, студентски град. Имало ли на други места, или само в София са можели хората да тренират, от другите градове изобщо, имало ли хора, които се занимават с това нещо? То цяло имаше, да, други момчета, които се готвяха от Плевен, Иван. И мисля, че имаше още Петю Христо, той също се пускаше, но те се готвяха индивидуално с тежести. С уреди само ние можехме да разполагаме. Да. И общо взето, това е малко предимство, нали беше, че имаме допир до уредите и мога ги тренирам. След което дойде и първото ми участие на голямо състезание, Шампионска лига, благодарение на Огнян Кръстев. Успяхме да... Той успя да направи един голям ивент, да покани най-силните в Пловдив и Шампионска лига, след което той продължи да участва с тях и до ден днешен. Се състезавах редом с най-добрите. Хавтор Бьорсен, да, и се класирах в топ 5. Най-добрите в света. В света. Да, това беше международно състезание. Колко време ти отнеде подготовката? Това ми беше една от най-тежките подготовки. 6 месеца трениране. От изобщо както си започна, 6 месеца. Да, 6 месеца подготовка. Не, преди това състезавах в локалните състезания тук в България, но за това специално за Шампионска лига ми отне доста сериозна подготовка, 6 месеца. След което успях се класирам на пето място, топ 5, от топ 10 и от най-силните състезатели. Което за мен беше окей. Okay. Но видях, че нивото е доста голямо и имах някои неща да правя в личен план, да променям кариера и така нататък. И затова паузирах. И след известно време, от една две годишна пауза, реших отново да се захвана, лека по лека, и нещата са в момента, където ги виждаме. Тук сме с Next Level, които ни подкрепят. Благодаря много на Ангел. Андрей? Как се запозна с Ицо Яспарух и защо? Даже по-скоро те да разкажат, примерно с Ицо ти, от кога занимаваш с това нещо? Ние с Велизар се познаваме по други места, не точно и от спорта, нали? Но се знаем, нали, в спортни среди, но се познаваме доста от преди години. Сигурно имаме 15 години, нали, сме си приятели, може да не сме били в някакви близки отношения, нали, да сме се виждали постоянно, но сега последните години станахме много близки, поради факта, нали, че тренираме този спорт. Той като цяло ти как се запали от спорта? Изобщо, Аз като цяло още много от малък, аз съм пловец, аз съм 5 години зад в плуване. След което отивам във фитнеса, нали, нормално да покача някакво мускул, защото бях много слабичък на мене. Някото ми каже, о, малко той е генетик, той генетично е такъв и трябва силен. Приятел, като ти покажа снимките моите, съм 60 кг на 1,80 съм 60 кг, нали, пати генетика. И след това се запознах с Евоги, който, нали, европейски шампион за младежи по трибой. И той така викал, що не се пуши трибой, моето момче, ти виж колко си силен, подаде ми ръка, даде ми първата екипировка, викам, е, бате Евоги, викам, виж какъв е пич. И така също почнах 2007 година, почнах с силов трибой да се занимавам, и това беше до близките до 2020 година. Ти си пускал на състезание на федерацията, не? Да, съм бил и на многократен републикански шампион. Републикански си бил, не? Да, и аз съм бил един път. След което 2013-2015 спрях още състезавам в България, поради различия тук в вижданията, нали, като цяло. И почнах да състезавам в чужбина, европейски, световни. И спрях състезавам в нашата федерация, защото
сега какво да изреждам? Интересни причини, да, да, нали, има си някакви причини, където са да не засягам други хора, някакви тренирали сме с тях, били сме. Нищо, изреди си световните титли. Да. Да, на всичките федерации общо взето къде са в трибой, кой ги признава, кой не ги признава, защото има нали, някакви такива. Спекулации, да, защото някой да кажем, той в бокса има 7 федерации. Стани, ако искаш на едната, няма проблеми. Да. Ако можеш, стани на някоя. Нали, по същия начин и в наш. ВПЦ, IPF, IPO, GPC, GPC, нали, 100 федерации има. Да. Участвам на всичките федерации и на всичките федерации съм бил първи. Рекорди имам, нали? Така че. В Америка колко пъти си бил първи там? Три пъти съм бил първи. В Америка, човек. Нали? Ние кажа, да, сам си. Настръхвам такъв чек, да ти кажа. Къде на човек? Да, ама там не е хубаво нивото. Кое не е хубаво нивото? Да. Ти там отиваш на 30, 20, 30, тяга те почват момчета. Тук свършват на тия тежести, къде там почват. Нали. И нали, за това говорим, както той каза, за различни класи. Нали, аз така като и в чужбина видях, че ние всъщност тук, сега каквото си говорим, има яки момчета, безспорни. В момента има много силни момчета и преди имаше, ето и Ивайло Христов, безспорен шампион, нали беше преди. Сега Борко е много силно момче, нали. Трябва да се признават момчета, нали, които са много силни, аз ги уважавам. Обаче самото ни ниво е много по-ниско, което като вижда в чужбината и виж, ето сега живи здрави с него, ще ходим след 20 дена на международно състояние Купа Световна в Чехия. Той ще види, той не е излизал от сега, ще види, нали, че там нивото, нали, тук се почва под 300, примерно, нали, там няма такова нещо да почваш под 300, за тя говорим, за клекове по същия начин, лежанки. Нали, много по-друго е нивото. Защо мислиш така? Еми, какво ти кажа, да я знам. Защото тук е хоби на всеки. Има това повече треньори, повече състезания, хората са по-стимулирани по някакъв начин. Може би повече са стимулирани, не знам. И тук са повече такива вдигачи в зала, постоянно надпреварване, някой кача в залата, какво направил, с някакви измислени техници, тежести. Това цял свет го има, нали, като синдром, като проблем, но тук е особено, виж го, той, аз съм правил, еди колко си. А като идеш на състезание, те са 4 момчета. Значи аз познавам 44 трибойца в тази категория, те 4 човека на състезание. Приятел, отиди на състезание, дай с другите момчета, виж кой е, да имаш съдии. Да, той ти каже, някой, имаш прецака някой. Да, знаеш кой е, склад, млад, нали, каза ти рек, да оставиш, да дигнеш, да задържиш, да не дигаш гъза. Вече като имаш команди е по-друг начин. Ние много момчета това нещо ги спира, защото ти като отидеш и като си бутнал 200 кг лежанка с дигнат гъз и лупал в гърдите, и като идеш сзади като направиш 150 трепери, и каза, тия тук е порезаха, няма хора повече. И вече виждаш разликата. Не, а момчета там си тренират и са по-професионалисти в чужбина, отдават го на не толкова не в залата, какво ще снимам и какво ще направим. Така поне е мое лично мнение. Аз не твърда, че е точно така. И вече Стронгмена, как Стронг, между там? Стронгмена, последното ми състезание беше 2019-та и после дойде пандемията, не можеш да се пътува в чужбина, такива неща и към... Не, това беше достатъчно по-нататък. Ама аз към, нали, 2020-та нали, ходихме на сцената и към да искам да пробвам Стронгмен. Ще има тук, нали, кръг, обаче аз по-разбирам от Стронгмен. Аз си представям, тук 400 тяга, 300 клей, към брат, тук ще ги изпукам всичките. Да. Отиваме с него, той ми показва някакви неща, вика, тук е логлив за дънър, викам, бе, аз правим 200 кусора жанка. Да. Човек, веднага като пребозал, разбираш ли, това го дигам, тръгвам да падам, става ми лошо, падам. Кажи колко кила е. Падам и кръва, той е 100 кила празен. Да. Знаеш, я лупа, прави, видим, какво правиш ли, приятел, аз... Аз това имах 180 лежанка, не 200, нали, 150. Да, разбираш, че всъщност трибоят е мост силен в трибоя, но Стронгмена е много по-различно. Нищо общо няма. Да. Както и, нали, ние сме тествали не един трибоец от нашите, нали, приятелчета са ни, елате, тренирани за удоволствие. Няма да ги казваме. Единият вече спря да тренира, другият вече са ни преуморен, третия се контузи от едно упражнение, три контузии направи. Нали, трудно е да издържиш, което аз си признавам. В трибоя съм имал изключително тежки състезания, но първото ми състезание по Стронгмен изпитах неща, които не съм смятал, че човешко тяло мога да изпита. Три пъти доктор идваше при мен и ми вика, пяна през носа. Стига, аз не знам да повърна, да хлътна, през носа ли ще ми излезне. Не се знае точно какво ще случи. 5 минути кръвно, 170 пулс, викам идеално, викам не възможно. Лежа, жена ми тогава ми дава, аз викам дай вода, тя ми дава амоняк, аз не мога да мара, аз викам пия амоняк. Знаеш какво е приятно като преглътнеш амоняк, страхотно става. Толкова си неадекватен, че ти не можеш да направиш разликата, какво пиеш и какво взимаш. И тогава усетих, че викам това състезание няма да стане така, защото аз тогава не се бях готил професионално за Стронгмен. И го отдавах по-на трибойските неща.
нищо общо. Втората година вече 2021, като отидохме, нали, 2020, пак станах първи, но някакви, как хората вика, нали, на жаргон на клизма. Виж, много тежко за мен. Die hard. Нали, втората година вече, благодарение на него, много се бяха подготвили. Той ми беше подказал, нали, показа жокерчета, има жокер тук, самата техника. Има техника. Как да износиш, как да дигнеш, къде да подпреш. Това е много важно, като всеки един спорт, нали. Да. Имаше едно време Баджоро Маравски от Пловдив ми викаше: е, много силен, ама си хамар. Да, бе, Баджоро, ево Баджоро. Уникален човек, страшен приятел, близък, уникален. Винаги е помага. Много силен си, обаче си страхорен дървар. Хамален дървар. Дори нищо общо нямаш, нали, много силен, но техника нула. Е, така ми викаше едно време, разбираш ли? Е, толкова вика да направиш техниката, стоп състезател. До днешен Баджоро не мога. Това толкова си мога, хамален си. Да. И вече 2021 вече състезанието, вече като сме се готвили, като съм правил и кардио, като съм износил, вече мина леко, дисциплините ги минаха гладко, нямаше припадания, събирания, да. Защото аз след всеки един опит аз припадах, не знаех какво се случва, нали? И оттам нататък аз много запалих се спрямо мен и продължих да шевърля по този път, защото, нали, в трибуна за мен съм стигнал някакво лето, взел съм ги всички възможни медали и титли, обаче стронгмена ме запали, все едно се рестартираш от начало. Да. Някой ми каза: ти къде бе, 35 години ще ставаш стронгмен. Няма проблеми, на 35, хората на 45-та първа почва стронгмен. И почнах ново начинание, почнах една моя си мечта, гледал съм стронгмен, шампионска лига, да. Ринг плюс, Евроспорт. Евроспорт, това на мен беше мечта. Камиони, коли, гуми, викам: виж ги тия, виж, аз говоря целия сежа. Нали? И си викам: абе, искам и аз някой ден да отида там, и си стане като моя мечта. Да. Почнахме с него да му говоря, той казва: подготви се, веднага може да стане. Да. Оттам нататък пак свързахме се, пак казвам, с Огнян Кръст, благодарение на него. Ево, за помощта, която той ни оказа. Направихме преговорите, говорихме още миналата година. Той каза: ще видя какво мога да направя, направи тези резултати, направи, и ние почнахме да гоним, и той ни даде един лево, който, пак казвам, лево, който тук сме го правили на състезание, лево, който той ми го даде. Все едно до сега не бех правил нищо. Дали? И почваме да правим определен спринт. Смея да кажа, че се чувствам на много добро ниво в момента. Благодарение на всички тези преговори, в крайна сметка имам покана официална за 20 май в Сърбия. Първи. Шампионска лига. От колко години? Сигурно 10 години не е излизал българин в чужбина. Последното Генов Горчо, който е, нали, невъобразимо як силен българин. Не, не. Нали? Шапка му сваля за него. Надявам се да съм достоен негов заместник, нали, по пътя, защото той стига на върха. Той е имал не една победа в шампионска лига. Последно направи рекорд. 2 по 200 фермерска разходка. В ръка 70, по 5 метра. Да. Крейзи история, човек. Нали, ето аз имам познавам господин, тренира се в Пловдив при Баджоро Романовски. Виждал съм за какъв българин става просто. Той има 400. И е страхотен, просто страхотен. 400 тяги, двойки, това много е. 20 вече. Така че смея да кажа, че съм се запътил към тази моя цел и мечта, която е да участвам. Ето, вече ще участвам и от тук нататък имам 2 месеца да преосмисля, нали, точно как се случи нещата, да. И пожелавам ти успех. Да, но живи, здрави, само без контузия. Следващия път с медала. Да, но ще им снимам. Да. И пак казвам, благодарение, моята подготовка няма как да бъде, нали, осъществена без него, без него. Хора, където са всеки ден с мене, помагат ми. Това са носене на штанги, изкарване на... Да. То се види във видеото, докато изкараш танги, докато ги прибереш, докато вземеш коли, връзваш, сам човек е за никъде, абсурд, не можеш. Нали, без да омължавам хората, това не е като да отидеш на фитнес, нали, вземеш 20-ките, да направиш малко бицепс, малко 30 възвръженици и кажеш: брат, преборих се, отидем си легам. Нали, пак не омължавам нещата, но няма нещо. Пътешествие си. Тук си е пътешествие. Ние сме започнали от 10. 5 часа снимаме, колко да даже повече. Да. 5 часа. 6 часа да не кажем. 6 даже. Часа снимаме само тренировката. Те хората ще го видят примерно в половин час. Сбития вариант. Сбития вариант. Да. Но цялата технология си е доста. Да, и затова имах прича, нали, без тези хора, които са около мен, няма как да случи това нещо. И аз съм безкрайно благодарен, защото те са ми сапорта. Нали, да. Затова сме тим. И сме да твърдят, че в този тим аз имам една опора, нали, където знам, че ще ме подкрепят, че ми помогнат. Каквото и трябва, и силово, и финансово, и носене, и три предоставени извън, и ядене, какво трябва, нали? Ние сме си една стабилна група. Важна е група за подкрепа. Да. Така ми вика, разбираш, група за подкрепа. Ами да, защото
той живота си тече през това време и изпадаш всякакви такива ситуации. Да, защото нали пак искам. Може да искаш да се откажеш, може да искаш. И депресия, работа. Да, как. Всяка една подготовка да се нали си има, живота си върви, както той казва, се случват неприятни неща. Са, не знам дали в този смях е нали, момента да кажа, но аз приемам преди два месеца, баща ми почина. Моя същина. Съболезнования. Да, съжалявам, нали? Да, точно така. Ето и това нещо сега ми струва нали, много да се събера, да се мотивирам, да се концентрирам. И аз това го използвам като някакъв отдушник, да намеря някаква друга цел. Защото нали, ти знаеш кое е, докато тъпиш на едно место, то е тежко и трудно, да, депресии. За да не изпадам тия неща, това са момчета с мене, помагат ми. Говори ми се хайсто да. И по-лесно преодоляваш. Нали, да. И той това искаше да каже, че в живота си тече, случат си най-гадните неща. Най-малкото приема дали в работа ще смъмрат или ще имаш 17 лева останали до заплата. Няма пари имаме, бе. Няма да говоря. Пак казвам, всички работиме, нали, няма на помощи. Нали. И такива оправдания като държавата не ми е помогнала. Това не искам да чувам. Никой не ти е дължен за нищо. Момци, това е желание трябва да има. Има желание, ще си намериш начин. Никой ти е дължен, нито държава, нито никой. Да, ако има спонсор, ако има някой по-добре. Супер, страхотно, ще съм благодарен, ще правим утре. Можем и сами, справяме се и с по-малко. Това искам да кажа, защото много хора ревът. Аз нямам пари, държавата не ми помогна, никой не ми даде. Аз ако имах, ако бех като е този и те ми даваха, знаете ли къде съм, никъде аз пак си същото место. Така че това искам да кажа, че справяме се сами, в крайна сметка, кой каквото може. Естествено. Аз работя, той работи, той работи. Какво значи? Ние сме на една средностатическа заплата, да, от която отделяме и за спорта. Нали? Не трябва да или се мръкна. Или главно за спорта. Това въобщето главно за спорта. Не трябва да се мръкна и да се реве, постоянно да търсиш някой, че не ти е направил нещо. Но хубаво казвам, да. Дивай, братле, колкото имаш пари, толкова. Това е. Ако имаш повече пари, още по-добре. Ти не само когато покажеш умения, те нещата се случват покрай всичко това. Ще си намериш нещо друго да правиш. Ето имаме до нас, ще завъртиш нещо, ще правиш добавки, ще продаваш, ще правиш видеа, не е ли така? Винаги ще честваш да програми, сметка, ще помогнеш някой нещо. Аз много път съм взимал за състезания заеми. Включително да няма, казвам, нали, пак скорошно време. Взимал съм заеми, ама на никой не съм казал, той ми е дължен някой да ми е пари. Държавата, федерацията, няма държави, няма федерация. Слаба история. Намираш си някакъв начин, като не казвам, че е правилно. Окей, okay, кога някой е начин, да помага, но трябва ли да се откажем сега като нямаме начин? Но само без... да се оплакваш. Не може само да се оплакваш, всички се оплакват. Мене не ми обърнаха медиите внимание, виждам, няма каза кой тенисист, само не го дава. Абе брат, ще дава това ясно. Ще дават мучето, еди къде си, напърни нещо, ти направ... те дава. Не може да седиш, няма къде така, нали, в дъното на нещата и да седиш такова, ще направи. Консирай се, покажи. Та така, не трябва да се метят само обвинение, че някакъв те, нали, това е проблем. Има не, някой, че се да, метят обвинение. Той е онзи, това никой не ми е правил, никой не ми е показал. Не, ние не сме тук такива. Аз, ако бяхме показали по телевизията, те ще има спонсор, някой ми е пари. Глупости, ние съпортваме на качалата банда. Ние не сме комерциални. Да. Ние сме маняци, които дигаме тонаж. Да, тежко. То се видя. И се оправяме сами. И се оправяме сами. Естествено, имали сме сапорт. Така е, имали сме, безспорно, мен са ми помагали много хора. Къде започна да тренираш? Това е. Ако той е започнал с Фудейски град, ти къде започна? О, в едно квартално малко сладко фитнесче, което вече го няма много от отдавач. Ама при много години. Е, да, ма имаш ли тези уреди, които... Еми, беше нормално фитнесче тогава и нямах нужните знания, нямах и нужните уреди, където я правя, което аз почнах като фитнес джия. Постепенно, като станах трибойц, вече... Как се готвиш? После... Не, говорим за стронгмена. Бяхме на локото, преди да почна. Чакай. Локо София и ликата доктор Башлиев, благодарим много за подкрепата толкова години. Там се готвихме в една зала, която стана, нали, към клуба на Силов Трибой Локомотив София, на който аз съм шампион в тежка категория, 2018. И там имахме условия, тичахме отвънка на стадиона, после го заградиха да може да стадиона тича. Беше уникално. Най-яките тренировки. Футболисти, ние изкараме отстрани, където е да. Около това на човек. Чекало. Тичай, фърляй. Филици, фърля Вятай. Се, прави се навънка. Беше много як. Да. Супер, но пак казвам, тези условия, където ги имаме сега тук и при Аспорога в неговата зала, това да можеш при него вътре да правиш кубилици, гуми, фермерски. На Локомотив западна много. В България, даже не знам никъде на Балканите може в зала да се правят тия неща. А пък тук в Next Level, такъв плац отвън, където е да няма коли. Най-добро. Да,
това пък го има само, нали, само гледаме по щатите и по тия неща, където гледаш един паркинг и те го използват целият паркинг за, за техници, някакви такива... Общо взето направено път. Пак, докато ние не се захванахме и не, не хванахме по-сирозната вълна, до сега нямаше да има къде се тренира, нямаше такива условия. После направихме на зал. Който има желание, може да дойде да го тренира. Преди да има желание, много трудно, разбираш ли? Да. Сега тук създавахме условия вече за професионален стронгмен спорт. А има ли, като имаме федерация, федерацията помага ли за това нещо, за развитието на това нещо? Да речеме, вие сте си намерили уредите и по някакъв начин, но ако искам да се състезавам в Пазарджик, да почна да се готвя, федерацията помага ли за това нещо? Не. Или трябва сам да си направиш? Пак казвам, ние виж използваме уреди на федерациите. Да. Две федерации, те са уреди, които са състезания. И те са ги, фактически ние ги сме като складова база, която използваме. Кастони, да. Утре, ако има състезания, обаче в Пазарджик, нали, те се изнася за там, прави състезания. Но самите трениращи, нали, там трябва, нали, те да си направят, те да си... Еми, всеки си... Добре, самата федерация, ви каза, че има някои федерации. Да, две, няма, те не са лицензирани, просто са като учреждения. Да. Тези федерации как съществуват? Имат ли някакво финансиране? Преди имало, мисля, че едната... Това от общините по-скоро по-състезание. Да, едната федерация имала държавна подкрепа, впоследствие мисля, че е отпаднала, другата федерация не е била, нямала е подкрепа. Примерно аз ако направя федерация... Да. Значи... И? Единствената ми довера е все едно да вземам пари от вход, нали? Поне аз така си мисля. Така правят федерациите, да речем, по културизъм. Според мен те нямат никаква цел да развиват хората. Точно. Но просто да вземат парите от вход или от такси или не знам си какво. Човек, да. Вземи бързи някакви къси пари, 5-6-8 хиляди лева. Много хора не ходят точно, защото имат такси, която ги спира. Това и трябва да така и трябва да има, нали? Такси да се взимат. Да, не. Но, примерно, ако аз съм шеф на федерация, ще кажа, примерно, на тази, която ще е секретарка или която е там, ей, пускаш имейли на 100 фирми в България и им искаш по 200 лева да финансират за федерацията по културизъм. Или за трибой, или за пауърлифтинг, или каквото и де. Значи, ако аз имам фирма и съм любител на спорта, независимо кой, ще кажа, да, бе, ще дам 200 лева. Викам, ще се развие някой момче, нали? А те и това не правят. Това е супер елементарно нещо, което мога да направя за една седмица. Кажа, що става така? Защото има много федерации, еди, кои си по еди къв си спорт, казват, събират от фирми, тук това, и тези пари потъват. Няма, да, няма награден фонд за момчета. Май така става. Ти, окей, бе, приятел, дал си 500 лева, и той е дал 500 лева, и той 500 лева, събраха 5000 лева. Извънш, казва, да, браво, хубаво, какво стана състезанието, момчета, какво взеха? Нищо. Е, къде стоиш тия пари? Да. Нали, няма наградни фондове, няма обезщетение, няма нещо, нали, ти... Сложно. Нали, сложно, ако трябва да си имат такса участие. Отделно си имаш, да. Те не искат, не са чак толкова да вземат някакъв награден фонд голям. Може да е нещо символично да е. Примерно. Но примерно тези пари, които така ще се съберат от фирмите, да кажем, тук са направили уреди, ще вземат уреди, ще купят и ще ги занесат и в Пловдив. Примерно ще купят уреди, ще ги занесат в Газ, във Варна. Да. Но тези пари потъват по други места, различни, напасват се, в нишите се напасват. Според мен няма контрол от самата държава да контролира самите федерации. Това става много сложно, ще пошли. Говорим за всички спортове, не говорим само да, да, за мащабно, нали? Държавата да се меси и да контролира. Са, да, аз да пак ти казвам, ти ако очакаш пък от държавата, нали, за малки спорти, такива неща, да, аз лично съм си доволен с хора, трудна работа. Младото поколение ще го стимулират да спортуват, защото така ще помогнат и на младите да се развиват и реално и България ще се покаже лицето пред останалия свят по друг начин. Аз съм съгласен с теб. Никой, никой не го интересува, нали, кой какво ще покаже, важно ти да мога да изкажеш едни 5000 лева бързи тук за това състезание. Нали, ето тук отива нещо. Ако си организатор, не? Еми да, примерно, нали, аз пак ние не сме от тази страна. Ние говорим за... Ние сме състезатели, да. Ние искаме да се докажем, че сме яки. Аз го правя заради мен, да се чувствам добре, да се чувствам силен. Аз ти говоря като човек, който е отстрани. Аз виждам нещата. Ако мога, ще да ги променя. Да речем, състезанието в културизъм. Правя федерация, сега направих още една федерация, нали там. И просто да разделят състезанията, да разделят състезателите. Пак нищо не получават. Нали? И
идеята е просто да вземат някой лев там, някой хора. Е, това е най-елементарното нещо. Да. Да направиш федерация, да организираш създание, да вземеш някой спонсор от 7-8 фирми по 300, 700, 200, 500 лева, да кажеш тук дал залата 2000 лева, дал на хамани 1000 лева, юрите ни струват 2000 лева, ети 5000 лева. Е, да, обаче... Което не е така, нали? И всички го знаят, обаче пък няма кой да организира сега. Няма кой организира, да. Като искаш без пари, организирайте и без пари. Да, и се оправиш. И те са част от пъзела. Така че няма, нека да не ги такова. Те хората и те правят някакви неща, искат да се намешат. Правят състезания, създават интрига, виж той го е бил на това състезание, разбираш. Ние сме на такова ниво. Да, ние сме на ниво, което. Е, затова и търсим някакви изяви навънка, по-различна среда, е така. Ето тук са намерили залата. Най. В смисъл, могат да тренират хора. Да речем. Могат, бе, що не. Хора, които. Те сега ще видят много хора видеото, нали? Искат да запалят този спорт. Те могат ли да ползват те уреди? Или ако дойдат на бара и ще кажат, ти уреди, мисля, да не ги прецакате нещо, защото са само те. Да, нали? Не. Ние сме го стари, ние ги ползваме, защото, нали, знаем по принцип как да ги ползваме, за да не струшиме залата, която не е наша, нали, и да. Уважаваме тук, че са ни пуснали да тренираме, нали, пак казвам, ние тренираме да използваме залата, да. Нали, без да плащаме, безвъзмездно, да кажа думата, нали, нито си подкрепи, аз не можах, нали, безвъзмездно, и, нали, трябва уважаваш някакво ти дал, не можеш тук умбур, да струваш, да събереш паркета, да надереш всичко, нали. Да, ясно, че трябва. Идеята е, че това са много специфични уреди, е хубаво някой от нас да е тук. Да, ако има някои желание, може да пише. Някой нас може да дойде с нас за трина. Ние събираме събота. Стронгмен Сатърдей. Всички хора, нали. Въпросът е, че те, защото са много тежки и много специфични и могат да направят много щети и на самия човек. Нали, да не говорим, си спушваш за гърка или се прибиеш да падне върху тебе, то е ясна работа. С това е хубаво, ние като сме тук, обикновено всяка събота тренираме, вторник се е при него, четвъртък зависи. Така че постоянно, нали, обикаляме залите, винаги който пожелая може да дойде. Винаги такива, аз които казват... Аз оставя вашите социални... Да, разбира се, да. Но има и такива ентусиасти, които си мислят, че е много лесно, нали? И си казват, о, аз ли бе? Аз знаеш, заповява? Повечето трибойци даже. Да заповява? Много трибойци, да. Това, не бе, аз там, тека 400. Няма проблем. Да, бе. Няма да пробваш, нали? Човека, който се сблъска с това точно. Аз казвам отличен опит, нали? Където смея да кажа, че съм силен, имам над 900 избор на трибоя, рао, без екипировка. Тук ми се отеливо. Тоест доста по-различно и доста по-камалско и доста по-извратено. Е, това нещо да дари. А и по-интересно да ти кажа, защото... Според мен е по-интересно, да. Поне аз като дърпаш коли, камиони, къде ще го видиш това? Да. А и какво натоварване ще получиш в фитнес залата, като го сравниш дърпане на камион? Но вие казвате във видеята, че ходите на фитнес, нали, да поддържате цялото... Все пак трябва да има някаква база. Трябва да има база, без база. Трябва да имаш помагателни тренировки. Ние, нали, не зачеркваме, не, край, спрямо, не само кой търкали никакви каменяци, нали? Да. Задължително трябва да си има, прием, мъртва тяга и клек, това са основните упражнения, където постоянно напълваме. Даже всичките трибой, всичките стронгмени, това е бейсик упражнението, бейсик нивото им е трибой, клек и тяга. Да. Нали, те на даже те тяга джиите са много силни стронгмени, нали, защото повечето неща са хамалски за носене. Нека да говорим за конвенционална тяга, а не сумо. Защото има само една тяга и тя е бъшката. Това е упражнение. Е сумо упражнение. То не е тяга, е добро упражнение. Тяга е конвенционална, когато краката са срата, ръцете са отвънка. Нали, да стане ясно, това е мъртва тяга. А който не може да прави тяга, си прави сумо тяга. Сумо упражнение. А сега ще ни заобичат всички сумоджи. Правене с трапец е на едно ниво. Това да тикток после. Извинявайте, ако искате, може да се съгласите. Не. Защото ми каза, старе, като си толкова отворен, напри сумо. Не мога да направя сумо, приятел, защото първо не съм и 60, не съм се разкрачил, не съм бъже, кога да ми е такъв справи крака. И шпагат не можеш. Така че... Сумото е добро упражнение, но не... Направи конвенционална и тогава върте. Защото съм виждал 480 конвенционална на Джарон, 2486, напри конвенционална 400 и падна левата плешка. Така че, нали, по-различно е малко, така че нека да не говорим за различно. Като казваме тяга, мъртва тяга е конвенционална. Конвенционална тяга, точно така. Как се извинявам за историята, не разбирам. Между другото е забранено, няма, ако се прави дедлиф, няма право на сумо. Не знам защо. Няма това отскоро не има, това е някаква глупост. Няма отскоро мена, като казват мъртва тяга... Никога не имам сумо тяга. Имам преди като цяло отскоро има това в трибол от някакви години... Сумо тяга. Да, да.
в трибуна. Това е някаква простотия пълна. Да не изпадаме вече. Да, нека да няма да говорим за трибуна. Защото има много... Това тук трибойци са разделени на две, вече отиваме в това. Има много трибойци от България, които са пускали на състезания към кои са се фейл, и са фейла, и то доста сериозни трибойци. Така че Стронгмен е друго ниво. Но обаче се използват тези упражнения от пауърлифтинга, да. Използваш клек, използваш тягата, използваш рамени преси. Примерно лежаки, рамени преси, всичко и трябва да лифта. Трицепс, бицепс не може... Е, трябва да как задължително бицепс, трицепс. Защото утре ще си дигнеш камъка и бицепс ще събере до рамото. Да, случва се. А черпите ли някаква информация от други източници, да речем? От сега вече може от чакъв. Виж, вече толкова много информация. Аз следя някои работи и ние това е готиното при нас, че ние нямаме някой, който да ти е основен коч. Споделяме, да. Да, пробвам това, да видим какво ще стане. Да, точно, споделяме си някакви работи. И че ние на много теми сме на различно мнение. Точно. И си го уважаваме. Никой не сме един каже нещо, другите овце, та-та-та-та-та-та. Ама това е най-добре, да-да-да-да-да, нали, Луфина почва да спори, той казва, това се прави с камера, братле. Не се прави. Малко не се прави така. Той идва, каже, братле, вие какво сте дали двама тумбака, аз съм пия някаква камбуча, камбуча си прави, да. Нали, аз му казвам, топа някаква гъба пие, яш бюнер, топа вика, аз съм изял два банана. Постоянно, или му се да получи. Да. И има постоянно, нали, миксираме разни работи. Точно. И се учим най-вече един от друг, нали, но иначе да, като, както казваш, ето сега при състезанието ми, казали са ми къде да влизам, какво да гледам, как да правя, разучавам. Да, разучавам, кой как дига, нали? Точно така. Сега, нали, ние се опитваме и се мъчим, сме професионалисти, то, нали, хемологията е ясна, нали, но ти трябва да видиш, защото както всяко упражнение си е различно, нали, в Холандия, в Нидерландия по един начин го правят, в смисъл са едни ръкохвати, прио на фермерската. Не само в двете ни зали са ни различни уредите. Прио в IT Fitness при Аспарух, прио са тумбести ни варели и по много по-различен начин и дали са по-тинки. Да, като дигаш си блъскат бедрата. Да. Тук е малко като куфа, в смисъл, нали? По-дебело и по-лесно го държиш. Но по състезанията и двата вида ги има, и двата, нали? И като логлифта. Да видиш на това състезание какво ще се падне, защото на едното е по-лесно, на другото има специфика, кой ще се бута в краката. Нали, трябва да ги разчуваш тези неща, защото пак казвам, ние сме че са професионалисти. Да. Общо взето и да, и време си трябва. И средства. И средства. Ама вие си имате. И ние си имаме, да. Ние разбрахме, че си имаме. Да. Ние си имаме. И ни на малко сме доволни. Това нещо. Здравейте на всички, казвам се Аспарух Тотев. Да. По-познато. По-познато от някои реалитита, в които съм участвал. И по-точно. Игри на волята. Крампата, 56 секунди и 45 кила, нали така беше? Не. Другото, не можеш да разкажеш, да обясниш точно на хората за какво става. Просто не мога да разберат. Аз ти кажа моето мнение преди. Имаше малък пак технически ефект. Значи питахме Аспарух. За чувала. Да. Че сме го виждали от едно предаване. От едно предаване, да. Я обясни на хората сега. Да кажи да обясни за много чувал. Неуки и ограничени хора ме питаха, нали, които нито един спортист не ми е задал този въпрос. Как може да ми блокира мускула? Значи аз искам да кажа, че съм строго профилиран спортист, който се занимава с силов спорт. Този силов спорт се изразява в това, че ти веднъж, два или три пъти вдигаш максималните килограми, които можеш. Това става единични пъти. Да. В случая да, имаше първо гребане, което аз за първ път правя в живота си и не знаех дори, че натоварва толкова предмишниците. Да. След това има вода. Да. Това доста влияе също на мускулите. След това дигаш един чувал, държиш го равновесие, отвръзваш. И накрая просто ми блокираха предмишниците от многото държение. Вие бяхте на ръката две бяхме седмици. Бяхме преди това. Има и нещо друго, че както не бяхме яли, започнахме да ядем. Да. Дигна се инсулина. Това влияе, както ти знаеш, на напомпването. Първо ми се напомпа мускула, след това крампира. Просто блокира. Значи, ето това нещо, ето това движение. Простичко, аз не можех да направя с ръката си. И както се вижда там, дори се с зъби отвръзвам. Вторият чувал. Момчето се бори до краве, като... Да, защото, нали, го познавам. Аз просто преди да влезе, нали, бях едно стезание по трибой. Да, ти му знаеш възможности. Да, и аз познавам възможностите. И си викам, 100% е крампирал, нали, защото сега викам, гледай сега хората... Да, ама ти си цял живот спорт и знаеш кой е крампа. За някакво пълно. Да. Хората, те не се ходи на физическо. Той не му се натоварил мускула в живота и той как да разбере какво му се случи, като не го е изпитал. Но е гадно това с кампите, човек.
той като е носил само туба по 2 литра и половина цял живот, това ми е било цялото натоварване. За него е странно какво му се случи от това нещо. Не, и те с това го питат. Разбираш ли? И мен ми странно, плюс това той никога не е твърдял, че влиза там да стане шампион и че той е мултифункционален за тия неща. Ба, той даже не иска да влиза. Да, даже не иска да влиза, но не съгласих, защото не знам, че това е единична възможност. Това е състезание за хора, които са по-атлетични. Мултифункционални. Да. По-слабички. Да. Аз ще лекоатлети, за лекоатлети. Аз беше за атлет. Той 10 кг мускул. Отидох за експириенса, в смисъл да видя какво е, да го преживея просто. Да, като беше интересно, но това е, че доста неразбрано станах от ограничени хора. От ограничени хора, доста неразбран. Бил съм се назобил преди това отвънка, затова дигам такива кила, пък вътре не мога. Това нещо. Мога ти кажа, че 80% от хората, които са влизали в фитнес, са приемали стероиди. Не, аз друго мога да кажа. На зуби са ти, двойно. 80% е в нормална, нали? Да кажем хората. Да зуби са ти, пък ги направи тия резултати. Всички знаят, че не са постигнали нищо. Точно. Ето, той е взел нещо. Аз тук да е взел, само една госпожа не е взимала тук. Да. Нормално. Така че... Дори в малки дози пак са пробвали да видят какво е и виждат, че не е толкова лесно, нали? И говорят глупости. И хората пред телевизора са хора, които от всичко разбират, имат комплекси. Те никога не са правили едно от нещата, които ние сме правили, които сме влезнали в игрите, на изявени спортисти бяхме. И просто го изживяват това нещо чрез нас. И говорят някакви глупости, мисли, че разбират. Ай, кажи, че конкуренцията топът, нека предишни години, когато бяхте 80-те, всички спортисти, лекоатлети. Абе, аз първо бе, и това момче, което беше волейболиста, това бяха най-дрите хората, всичките. Да. Реално вие ги гледате на камерите, че изглеждат по начин, те на живо са съвсем различни тип хора. Това са много малки миниатюрни хора. Малки хорица, където това е на спорта. Той е висок 50-60. Да, бе, вон учета, това е да, спорта, нали? Другото, което е, моят мускул е свикнал постоянно да бъде зареждан с храна. Какво приказваш? Един ден, само да нямам, силата ми пада с 20%, в проценти говоря. Да, си представите да не едеш 24 часа, какво стане? 5 кг надолу. Да. Аз една седмица не ядох там. Няма да издържа. Такъв ние просто... Една седмица аз... Като изляза с риба, не бъде излязъл от реката. Те ще заяваме, нали? Което е. Организма е свикнал да тренира постоянно. Ние там нямаме тренировка, там е съвсем различно натоварване, освен че няма ядене. Никой не му казва как отива и спива в жълтурчето. Ато и ти спиш в жълтурчето там, в някаква трева. Никой друг не беше в условия, в каквито аз бях там. Спах в храстите, в кълта, в чакъла. Това са ключи условия, не може. Но не съм се оплакал един път, затова просто впечатление да прави колко хора. Нямаме такива. Ти изгониха в мен, че хъркаш. Отиде някъде в някакви бури, не спиш, да, никъде не си оплакал, никъде не си казал нищо. Се съобразява всички, ама после накрая неразбран от неуката аудитория, която обича да коментира. Хейтите, така. Да, те обикновено тия, които пишат обикновено хейтерите, те са точно хората, които не разбират и имат скучно сиво ежедневие. Пускат телевизора, гледай тия нашите подружки. Тума, нищо не става после. Яка е малко, бе. От оста катия, къде беше, гледай, къде не става така, бе. Ето, топа свърна ти. Кво правиш там, бе, льо-льо? Да. Това са хора, които само да си коментират могат пред телевизора, ама да направят нещо. Иначе с силовите спортове започнах от 15 годишен. Първият ми силов спорт беше канадска борба. Започна по интересен начин, буквално дори момичета ме биеха. Аз канадската бях 60-70 кг. Направиха едно състезание в училище, в което ме биха. Аз много се ядосах на това нещо. Чисто като характер обичам да побеждавам. Искам да побеждавам. Реших да се запиша. Първия клуб беше в Витоша спорта Arm Racing. Започнах там да тренирам, просто за да се науча, но се запалих. След това Детелин Йончев, първият ми ментор в спорта, да го спомена. Това е човека, който ме научи на методиката. Научих заради него за Ивана Баджиев, най-великият български треньор за всички времена и световен най-добрият треньор, доказан. Методиката. Методиката на трениране. Триразови тренировки всеки за това, ден. Да, че е интересно. Това значи няма болки, няма контузии, няма умора. Трябва го превъзмогнеш това. Сутрин ставаш, тренираш. Аз тогава сутрин в 5 часа ставам, тренирам, отивам на училище, след училище тренирам,
вечерта, след това ям и вечерта пак тренирам. Слушайте, това е много важно. За канадската? Да, за канадската борба. Това, ма това може да се приложи във във всеки един спорт може да се приложи. Човек или нещо, да не си помисли там пак да почне. Но тук няма визия, нали? Тук говорим само за качество от към сила и издържливост. Аз не съм съгласен с това нещо. Добре. И чисто... Що? Веднага ще ти кажа, мускула не може да се възстанови. Добре. Кой мускул? Всички цялост. Цялост. Те блокна, трите типа. Искаш да ти кажа нещо. Добре, че те тренират штанги. Добре. Клек, лек, там, тягли, обръщали, да. Каквото са правили това. После вечерта прави пак също нещо. Дага. Това е следно да отида аз в фитнеса, да правя примерно гръб и вечерта да отида да направя гръб по същия начин. И ти научаваш тялото си на адаптация. Идеята е да адаптираш тялото си към това натоварване. При мен се случваше... Нямаш физическото време самия мускул да се възстанови. Но тук говорим за хипертрофия. Сега, не, а тук казвам... няма хипертрофия в това. Тук е сигнала, сигнала на нервната система тренираш. По научна гледна цел, и погледнем нещата, примерно мога да намеря някой доктор, който да каже за колко време дадения мускул да се възстановява. След като има мускулно разкъсване, да видим колко време се възстановява тия мускулни вълна. Добре. Това безспорно, че нашите штангисти са имали успехи, дага, но според мен не е точно до самата тренировка, защото тази тренировка може и в момента да се направи, но нашите штангисти нямат такива успехи. Просто тогава не е имало какво да се прави, не е имало толкова дискотеки, не е имало наркотици, а пак не е имало... Чакай малко, ти ги говориш! Леле, леле, ама тогава... Това е било по времето на комунизма, ти нашите ти хора са работили там. Изхвърлят и най-голямата заплаха. Ама най-голямата заплаха е било да изхвърлят от отбора, ти си никой... Какво приказваш ти? А в отбора ли си? Да, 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 не, не. А в днешното време тата това не може да се приложи. В днешното време младите не искат да тренират, да, защото живота им предлага много такива изкушения, които те не могат да устоят. Ма и реално това е проблема. Сама тренировка. Аз си представя някой да му вземеш телефон и кажеш, я тук един час тренирай. Без телефон. Да. Ние това сме се карали, да. Ти видя ли в нашата тренировка? Не, не в нашата тренировка да видя някой да си имаш на телефон. Ще малко да се нарадвам. Той е социален, нали? Обича да се социализира. Той е известен. Но аз го слушам на тренировка. Славата му е тежка короната, нали? И по труден начин налага се да се социализира с много хора. Ти изтиваш, когато фанеш телефона и влезеш в социални мрежи, трябва да съзнаете ти от друга и изтиваш към тежа. Стайто не става така. Айде сега си цъкаш фитнес, че нещо като да си губиш времето за. Там като правиш бицепс, мислиш за бицепса само, нали? Ще мислиш нещо друго. Да. Тук не влиза вика нищо. Добре. За мускул аз съм съгласен, нали, това, да, което казваш, но идеята тук е, че ти не тренираш, както той каза, хипертрофия, тренираш сигнала на мозъка, да, който минава по нервната система. Ти тренираш нервната система, не мускула. При... Да, при... Ти постоянно наистина си претренирал. След това като починеш, превъзстановява нервната система и аз съм ставал двойно по-силен на състезание след това нещо. Погледни как е мутирал ръката. Значи, че ставаш, нали, двойно по-обеден, защото ти нямаш... Мускула, не, да, даже, нямаш спада, нали, даже спада мускула. Защото ти, примерно, като не направиш хипертрофия, ти като не нямаш мускулен, нали, разпад, ти само... Защото, нали, сега той, примерно, штангиста работи с 120, 130, 150, а той реално мога да направи 300 тяга. Ма той не работи на 300 тяга, работи, примерно, на много по-нисък, на много по-нисък. Да, максимум, да. Максимум, видиш. Може би, според мен, аз, нали, не разбирам от на Баджиев схемата, може би той на това разчита, нали, както той казва, на нервните окончания, на нервните пътища, да, да бъде своя импулса. Да. Идеята на тази методика е, че заводи се, че 4 години тренираш и по този начин, ставаш олимпийски медалист. 4 години аз тренирах така с Детелин Йончев и станах европейски медалист. Отидох на европейски, ето, станах виж, европейски това, медалист. Това работи. Това не пресекне. Не пресекне. На миналото... Аспарух е тренирал, да речеме неговия приятел Георги, Пешо, Иван, всички са тренирали по този начин. Да, примерни имена ти казва. Обаче само ти си станал. Не. В различните категории всички, които тренирахме по този начин, станахме шампиони в категорията. Аз съм многократен републикански. Да, републикански шампиони. Защото нали, тази извадка не можеш 100 човека да ги слушаш, тази 100 човека олимпийски да станат. Да, имаше и такива, които... Той не издържаш, брат. Това не е за всеки, наистина. Щупваш се. Ти после се разболяваш, имунитета ти пада. Това е част от играта. Не е за всеки това, не е за всеки, но казвам по какъв начин с много труд станаха тогава нещата по тази методика. След това съм променил методика. Много работа. Не е толкова ефективно, поне лично моя. Ама Аспарух, ако позволиш,
той не е от тия талантливите, нали така? Мога да, да кажа, че не си бил талантлив. Ти му каза, че те бил... Аз също, аз в 6 клас съм дигна лежанка, дигал се ума нула винаги в спорта. Ти си родил такъв, аз съм... Ти си родил, ама е, човек не се прави, още от Джони Спорт зал, е такива ръце. Ама Джони Спорт съм бил на 20 години. Да, да, може по-малко. Ти си родил, аз съм бил, брате, бил не, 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 човек, помнате, е скир, даже с по-големи ръце са си бъде. Добре, а беше, но... И си е така. Драга си генетика. Да, аз се мага да ми говори го. Да си положат и си генетика. Тук говорим за някакви обикновени хора. Само стероиди и това е, нали? Не, вали стероиди. Значи, аз не случайно казвам, момичета ме биеха накрая. Ето, да, той си каза, да. Кръгла нула, нула бях. В трибоя нула, във всичко, да. Ама защото съм положил усилия. Така се развича, вече си изкривил. Ама виж моя човек, това... А, бе, покажи на ясте ни отиде. Не, какво? Не, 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 Ей, да, искам да ти кажа, че отново работа човек. Работа, работа, работа. Къртане, къртане, къртане и мутираш. Да, това е мутация. Да. Това е професионално пример, изкривяване в конкретната да, насока. Да. Дори момчето, дето има, ме пита, нали как се порасна, нали? Е, как? И мене с много тренировки. Не, е верно, лато. Така е, труд, не, е верно, ти се родил така. Тренира по няколко часа и моя начин е малко по-сходен на този, да, да, но малко по-различен. Да речем, аз тренирам. Примерно гръб. Yeah. Обаче знам, че ми изостава примерно, примерно квадрицепси. Yeah. И сутринта отивам, правя само едно упражнение в квадрицепси, просто да вкарам кръв. Ти правиш 30 yeah серии, братле, примерно. Да. С 100 повторения. Много леко и така мускула се адаптира и си знае, започва че да работи, той трябва да, да работи повече. Да отиват хранителни вече с това. Да видиш хората, които съм различни. Аз, примерно, и един ден го натоварвам. Ти ако ми спреш на твоята тренировка, ние да си разделиме тренировката с него, ние няма да издържим. По следващия начин, приемо, ти ако дойдеш с нашата тренировка, аз не мога спочваме. Нали ти не мога спочваш, камо не да свършиш, нали? Това така виж колко са различни методиките, методологиите. Ние сме строго профилирани спортисти. Много хора казват, нали имаш такива успехи, що не можеш това, това и това. Еми ти си само тук. Имаш 400 ти тяга, що не мога дърпнеш тази пералня, не ми я преместиш тук и помаш. Да, вежи ти мест тази пералня. Как ще е пералня? Аз съм виждал хора, хилеси късат от пералня, а имат 500 тяга. Развиш ли? Така че не е толкова лесно всичко как изглежда. Но не, определено си трябва труд, нали? Да. Без нея унищо е маста, нали? Кажи за три боя си. След канадската борба реших да се занимавам с стронгмен. Гледах по телевизията, защото гледах по телевизията. Ами... Спря с канадската. Имах дадени проблеми. Имах... Ви, брат, не, хванаха без допинг. Какво е станало? Чакай! Не, верно! Ама това не знам да го има. Хванаха без допинг на европейското. Какъв допинг? Ми си го сложили случайно. Ами не, не съм знал по-скоро. Пишко в чашата въртле, според мен. Ти е правили мръсно. Някоя добавка е била за марсена или не съм се изчистил преди това добре, не съм много сигурен. Какво си изчистил? Случи? Добре, ти по тези да отидеш на състезание, не си ли правиш допинг тест? Нали така правят? Това хванат с кем бутерото, не хванат с стероидца. Ама няма значение, нали правят? Не, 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 нямаше, не, не, след това беше. И да, на случайен принцип те извикват. Да, преди да заминеш. Ей, затова са ни понаказали всички. Контроли, да. Си го правиш, и само ти обясна, че който са му правили, той са го хванали. Нали, така да, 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 кажа, да, нали? Да, няма някой дето. Нали, малко за тия дето. Нашите големи имена много, една права и фанат. Е, те федерацията за това се наказват постоянно. Не, това са спортове, в които просто няма каквото и си говоря някакъв. Стратегията е наземна, не мога да участваш в състезание, се назобиш. И да си ориентен на останалите. Ебе, това е ясно, ама. В цяла позиция да се класираш, няма. След това се запалих по стронгмена. Винаги съм се кефил, като съм гледал по телевизията как дигат коли, как дърпат камиони. Това са за мен най-атрактивните дисциплини. Наистина брутално изглежда. Покрай стронгмен се запознах с Велизар. Него съм го гледал още като малък дори по състезания. Наистина бил ми е мотивация. Ицо от Трибоя също го знам отпреди. И него съм го гледал. Казвали са ми, че той е месен. Казвали са ми, че е месен от друго тесто, че аз няма никога да стигна неговите успехи. И завържи това, на мене... Повече дигна от това, аз съм дигнал от тега, само да кажа, шапка му сваля. Благодаря. Запознах се с тях, те взаимно започнахме и в моята зала да тренираме, на Лохото също стронгмена. Пуснахме се по състезания, класирахме се и тримата в челни позиции. Да. След това видях, че наистина стронгмена не е точно за мен. Лек съм, твърде лек съм.
Злоят съм, не мога да ям достатъчно много, стоя около 110 кг, там от 120 нагоре е хубаво да си. 110 ама с 7% мазнини, нали? 6 да, емерих, да, 6% да, мазнини. Да, ама ти си малки на години. Да, да, и разбрах, че този спорт поне за момента не е за мен, мога да се буквално да се изпотруша там. И не е лесно, с него се разбрах, той в момента е моят ментор в спорта. Много ми помага за силовия трибой. Разбрахме се по неговата методика да тренирам трибоя. Както имах посредствени резултати от сорта на 280 тяга, започнах подготовка... Как 280 беше? 250? Не, 280 а, беше. Даже, да. Да. Но стигахме до почти 380, да, пак има нали, опит на 380. Последното опит на 380. Окей, неуспешен, но пак дигнете до крака, да, нали, което е някакво... Да. 355 тяга направи на състезание. Което си... За... Е, чакай малко, за какъв период от време? Да ние говорим за една година. За една година направи такъв скок от да, максимум. Да. Като през това време имало болести, контузии, но и пак труден е пътя, но методиката и труда са много важни. И постоянство. И постоянство, да, постоянство, защото само със желание не става. Само със желание не става, трябва да има постоянство, да знаеш какво правиш. Аз черпя от неговия опит, това, което той е минал през него, неговите грешки, не ги повтарям, той ми преподава нещата, нали, само това, което върви, само през... Само... Обзето грешите, които съм ги направил, ми казва той да не ги прави, нали? Да, и да, въпреки, че той ме слуша, пак аз, като толкова стар в трибоя, пак правя някакви грешки, като той ми казва, бе, нашия така и така да прави. Да, бе, ние си подкрепим, помагам си. И аз го слушам, няма значение, приема, че той... Това ще го направи, така, като видял това... тази грешка, да, ще се поправя, да, да. Така че ние за това си, защото си... коригираме се един друг, нали? Сме си като коректори на всеки на всеки. И в момента... Това е добре да нямаш това егото, нали, да кажеш, абе, аз разбирам... Егото ни е много, аз това искам винаги. Да, без егото. Имаме и такива, нали... Имаме егоцентрични моменти. Егоцентрични, нали? Избухване, да? Ти са на мен не мога ми кажеш, защото аз съм с 13 медала, па ти си с 6, разбираш ли? И той по другия път, типа не мога така ми кажеш, защото аз па съм бил един кейс и не си говорим един ден, и на втория ден, какво става, брат? Ти си говори, спориш. Иското приятелство да не има лицемерие, да говори за къде си. Когато не знаеш, между двойките така, когато всичко е значи нещата не са добре. Нещо не е добре. Когато се карате, биете не, нали? Но когато се карате, има дразги помежду си, значи има искра. Да, бе, действаме си, бе. Между нас има някаква искра приятелска, където ние се покрепим. Такия спортове, виж, ето би правил културизма, не са толкова Юнайтед хората. Там е супер разделено. Аз между другото не комуникирам с нито един културист. Което е странно, само, а вие може да се черпите опите. Аз от това дете си говоря. Е, Спарух. Много поздрави. Атанасов, уникален. А Дашчето. Да, Дашчето е много як. Просто не искат да черпат един друг опит. Защото е някаква много тайна там, голяма ли? Какво? Някаква тайна ли? Не знам. Той лицемерието там е на висота. Мисли, че е по-добър от другия. Че знае че нещо. Ли? Виждал съм твои колеги, където ходят че... вечерни часове или в много ранни сутрешни, само да не засичат другия. Той да не види методологиката, какво направи. Нали знаеш, че е пълна глупост, защото такива психопати ти различни. Тренираш и то тялото на всеки е различен с някакви минимални проценти. Вие тренирате по един същ. Какво да, се криеш? Това е го, ето ще е го. Какво е, то не е само тренировката. Тренира заедно, според мен ще се мотивираме един друг. Да, ми, да както са били едно време, златна тера. Това е вътрешна конкуренция даже. Това е вътрешна конкуренция, греши да пробвам. Другото, нали? Ето, ние пак се връщаме за штангистите. Кой е било? Те са 10 човека за една категория, един се класира. Вътрешна конкуренция, мотивация. И постоянно си на състезание. Постоянно си на състезание, вътрешно, разбираш. А билдинга е много странно, защото са разделени. Някакви тайни. Ти кажеш, треньорите, там е големият проблем. Да речем, ти си мой треньор, обаче ти си неговия треньор. И ние сега няма как да си общуваме, защото ще гледам... А, и там почва не, да... Няма как, и да го договаря да срещу другия... Е... На двама различни треньори не си общуваме. No way. Добре, едно време, гол, жим, златна тера, те всички са тренирали заедно, Арнолд, Франко Колумби... Те са правили тренировки, Франко Колумби, Арнолд... И някой се секри... Дори няма какво се дели, да кажем... Айде, да. Да има спонсори някакви или нещо от сорта, просто няма какво да се раздели. Не, аз мисля, че това не е правилен подход, не знам. Аз правилно е правилен, никой няма разни условия, разни неща, никой няма се промени. Просто трябва да се черпи информация един от друг. Да, и аз така мисля. И да се прави само конвенционална тяга. Не, не, май от това. Да, но е странно това. В България нещо има, мисля, че има проблеми. Аз приемам в трибоя, вижда всички бяха приятели, това на ва, нали? Да говорим си, да, и какво си, нали? Там няма такова нещо. Всеки е нацупен, намръщен, там... Ето, какво си като каза за трибоя? В България винаги.
тук, един отбор, другия на мусени и това, искаш амоняк, няма ти да е да видиш, да си взел. Това тук взел, гледаш амоняк, толкова ще дигне с 2,5 кг, видиш. Чубина не е така, може сме конкуренти. Идва Руснака, вратле, бе, аз помня в Португалия, примерно. Да, било е така. Това не са ми се краката, това, нали, това нямаше кой тогава. И какво става? Идват португалците, какво става, бе, нашия тук е кран, примерно, ти обяснявам, масажиста му идва, прави на мене масаж, ние сме в една категория. Разбираш? Е, виж, аз се стръхвам, ние сме в една категория. Да си помага. Какво говориш? Не знам, да, ние това искаме да направим. Мен да ми прави масаж, а ние сме конкуренти. Не викам, бърде, шапките си слагам, бърде, жив и здрав си. Ми да, това е, прави. Равни условия, равни неща, давай по-добрия. Това е. Да, затова е такива работи. Тук тези неща са по някакъв по-друг начин, нали, където... То сами менталитет на победа. Имаме друг, ми, да. То, нали, не... Искаме да го променим, ето, мога ти го кажа. Ние искаме. Ние сме трилонично, има знание, вие сме така. Това правят тия видеа. Е, брат, ева да ти правя. Значи това видео, като кара 15 лева, ще ви почерпя. Уникално! Не, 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 става проче, това нещо, всички тези тренировки, ще ги видят хората и след 10 години да ги видят, пак ще помогнат, нали, на някой. Та, това е идеята. Цял развитие на спорта е в момента. Абсолютно, това. Цяло развитие на спорта. За да те изкара... Безвъзмездно. Човек... Това си благороден, да си помагате, бе. Вие сте врате спортисти. Не, да само... не само конкуренти. Нали, вие сте пак сте и хора, нали, защо да не му помогнеш на него. Ще съм отдавал амоняка, ама той ще дигне повече мишката. Поняк ще дигне на нашия. Да. Това ти кажа. Равни, да равни са нещата. Така е, да. А в самия стронгмен храната важна ли е? Самото възстановяване, да. Количествата. Ей, тук отскоро. Много, тук казвам много важно, защото спорох. Количествата са много важни. Както да. И при вас, нали? И... Там пак има количество. Пак количество. Да, да. И при нас е същите количества, разбираш ли? Да. Тук не е толкова чиста храната, ама... Аз се опитвам нещо да правя в момента и от една година нещо. Почвам да траквам калории и такива неща и да тествам различни и работи. И използвам по-сложни думи, които не разбираме. Едюкейтвам се, разбираш, искам... Гледам от чужбина, от гайс, които са доста нали, PhD-та, в спорта, в силовите спортове, в нутришънс. Следа правил някакви неща. Ами да, всичко за следи човек. Аз ти казах, нали, като бях в Русия, тези, които ги видях, не ми изглеждаха след калории, нали? Те 2 метра човек, 170-80 кг. Не, той не следи, ама той значи, че трябва да направи 20 кг. Абе, човек... Ама как ще ги направи, нали? Сега му ще кажа... Варе. Казах ти, че съм състезал с Хафтор. С планината. Значи, Хафтор, той не ядеше безразборно, брат. Всичко му беше направено в едни кутийки. Просто ги вадеш от сака и ядеше. Да. Мина 2 часа еден. Значи, какво означава това? Той не е споделял. Но това означава, че всичко му е изчислено и направено. Със сигурност. Развиваш ли? Да, няма как калори, да стане. Да. Няма как. Без да изчисляваш бюджета на калориите, няма как да стане. Това го осъзнах. И така може да си коригираш протеин, мазнини, да видиш кое тест. Ето сега, примерно, аз за мен тествам в момента и видях, че ниско въглехидратна диета не е подходяща за сил спорт. Е, и... да. Направих заради видеото тук едно зареждане и в момента някакви крейзи работи стават. Точно това ще да кажа, че да. Тук се набляга на въглехидрата. Ти искаш хем да си в добра форма. Да, човек, аз това е. Хем да се състезаваш в този спорт, нали? Да, и вижте, ние друго проповядваме. Не може да си тумбак 160 метра, разбираш. Не искаме и това да става. Това не значи, че си як. Това, че си направим една маса, ти си кушата и лягаш, ще правиш... Не, не. Правиш просто да, да. И шляпа там мазнина. Никога няма как да стане, брат. Това не си як. Доказано е в състезание, че не се случва. Много малки пропорции и прави много по-лесни неща от хора, където са много по-обемни. Yeah. Нали? И ние предпогадваме, че няма смисъл да си някакви огромен литраж, нали, някаква дамаджана така. Просто безмислено. Да. Да, килограмите дават сила, нали, дават нали, калориите, също храната, но в някакви пропорции, някакви граници, нали, да нямаш такива мякови паласки да си вис. Yeah. Нали, ние не сме сумисти, все пак стронгмените не са сумисти, което се бърка. Защото и трибойците не бъркат, по-голям шкембак, по-голяма тяга. Виж го Новиков, бе, той е 140 кг, цепи ли? 132 кг за Новиков. Ето. И ги цепи като такива по 2 метра, 190 кг ги прави да за детски играчка ги. Павло и други, те са по 170 кг. 100 от мен братята, те са по 90-200 кг. Като кажа, че трябва много калории, какво е точно много калории? Да речем, в количество, въглехидрат или рис. Е, това е, да. Възможно, е, е, тук това коментираме в момента и си обсъждаме, че... Трябва един, да речеме, 120 кг човек да изяжда на ден. Може би въглехидратите сигурно трябва да са над 500 грама сил. Чист. Чист въглехидрат 500 грама. Това ти ще числиш колко е според тебе, Фурис.
като сготвено. Ако трябва да чиства... Сготвено е към 3 кг. Да. Един пакет турист. Важно е, че стромеите... 3 кг да, на сготвено. Да. И важно да не измерваш яденето в грамажи, а в килограми. Ето тук вече да... Крейзи рам, да. Не можеш да кажеш колко грама. Но мисля, че си... Това седно да изпреде, значи хората седно да измерват стероидите в милиграми. Да, да, грами! Не! Размиши! Ти си издаде това! Не, грамажите, човек! Добре, това за грамажите, сериозно, да, наистина е така. Има грамове, да, да, да. Сори, сори, гайс, ама тук е така. Така са нещата, нека си оказвам, нали, както са нещата. Добре, за яването искам да кажа, мисля, че когато гониш перформанс, силов, трябва да вкараш наистина въглехидрат, това го открих. Гаранция, месо, да, калории трябва са от месо, яйца. Мисля, да, че яйцата са една от топ храните. Да. Това с мазнините да ги ограничаваш, мисля, че не е окей. Okay. Аз съм, значи при моите продуктов, когато съм състезал за Шампионска лига, съм използвал свинско месо. Много яп пауър ми дава. Ама дигаш много холестерола, то е... Абе, да ти кажа честно, наскоро го, че се седа и аз това с холестерола и дори от една книга на Баджиев има адаптация на спортната подготовка и той каза, че холестерола не е голям проблем. Холестерол. Аз ще кажа какво причинява. Причинява в кръвоносните съдове шлаки, ама това които ста... да, дават запушвания, тромби и не знам си какво и там. Ама това става след като станеш доста възрастен. Еми не, ти като поддържаш лош холестерол, не си ще. Години почваш кръвно да дигаш и така нататък. Ами това с гледна точка, обем на килограмите, ти не мога, нали... Ясно, 140, когато и да изкараш кръвния апарат, веднага мога да покача аз... Ама ти мерил ли си холестерол? Ти не се сравнявай с... В норма. В норма е всичко, да. Мога малко завишен. Ама те са LDL и мисли, че лош. Не, аз не имам толкова калории. Сега не имам толкова брат, проблем. Да, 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 не едеш. Холестерол мога да ти на минус даже, разбираш ли? Да. Е, добрия. Не се дига толкова холестерол. Добре, ще го кажа така, за сега тренирам толкова дълго време. Да, имал съм паузи, но те са били хелти паузи, примерно една година, две. За сега не съм имал проблем с тя. Само да кажа нещо за яденето, значи ако за културизма протеина към въглехидрата е 2:1, в стронгмена е обратното. Въглехидрата към протеина е 2:1. Това е според нас въглехидрата, да, да, да. Абсолютно, да, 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 тялото е постоянно заредено. Да. Другото, което... Мене, това е енергия, сила. Казах на Велизар, че аз съм леко в калориен дефицит винаги. Да. Е, това се коментирах, да. Да съм в минимален калориен дефицит, така хим поддържам килограмите, хим измържа само мазнините. Обаче при вас калорийният дефицит, вие, вие сте максимум. Трябва, трябва, трябва да се веднага просто. Да, трябва да е дефицит. Ти знаеш ли, тук аз съм открил едно друго нещо. Той не мога да кажеш, нали, че си претренирал, обаче помимо когато направим някаква много-много тежка тренировка и ако не се възстановиш достатъчно добре с храна и дори работи, просто не ти се прави нищо, човек. А, при получаш нокаут. Тренировката днес, където направихме, нали, от 5 часа, ти не можеш да се прибереш да изведеш една пилешка пържола, да изведеш 100 грама, да си кажеш, готов се, бе, не, брат, да не замъзна. Замъзнаш, ти в момента си изразходил 5000 калории, хубаво припаднал си, лягаш, гледаш телевизията, мържи дистанционното да цъкаш. Да, доста се на това, като мора даже да задължиш. Доста се мора, като вие стигате, точно при състезание вече, когато се изтощаваш, ти искаш само да лежиш и да стигнеш до масата, да не ядеш. Да. И ние това го изпитваме постоянно. Ама ти когато си в дефицит, ти знаеш колко трудно да отиш да тренираш изобщо да правиш нещо. Ама аз даже... Не знам. Той тялото ти естествено не го... Не иска да отиде. Не иска да отиде, да. Трябва да се натиснеш. И ние стигаме почти на всяка тренировка, до не искам нищо да правя, разбираш ли? Да. Елате вика да ходим там, как не ми се ходи в мола, нито ми се ходи на кафе. Не. Аз как да го направя, като аз искам само да си легна, тука... съм да, полужив, обаче... съм дърпал, местил и дигал камъни. Най-якото тук е, че... Но сега хората ще кажат, има ли смисъл от това цялото нещо, като се чувстваш? Е, виж сега. Какво удоволствие дава? Всеки, не знаеш. Не си, какво си? Брат, всеки сам си определя целите, да, разбираш ли? Аз мога да кажа най-малкото, като излезеш извън България, тръпката да дигнеш българския флаг, това ти е напълно достатъчно. Ти самата мотивация, това да постигнеш нещо, което, нали, мен това ме радва, мен това ме прави щастлив. Мен е достатъчна мотивация, ти да си щастлив. Като си легнеш, да, и като кажеш, аз го направих, мен това ми харесва, съм го направил, аз съм го направил. Пак казвам, има хора, където отива, цял ден седи легнал в едни храсти, чака на посия да удари някаква свиня и седи 9 часа, примерно на мост. Аз не мога да разбера как му отидеш 9 часа в храсти да лежиш. Да седиш да държиш въдицата 4 часа и да гледаш една вода и така прави. Как бе, по 24 часа се върваме. И ето както хората си намират това за успокоение, удовлетворение и фанах 6 кг шаран, вау, легаш си щастлив. Аз съм по същия начин. Дръпнах 20 тона тир,
супер лега си целия страниш. Три стъчаля добре бях. Мотивацията трябва сам да си я правиш за тебе. Мен не мога да мотивира, защото аз първо ми е казал приема да дърпна примерно 400 тяга. Аз ти мотивация се правя за мен си, мен това ми прави щастлив. Да. Това те прави по-борбен, това те прави в живота по-качествен. Чесваме си някакви неща, брат. Да, и да се само предизвикваш. Ставаш се, винаги трябва, нали, летвата да е по-нагоре, колкото можеш. Защото ти се задоволиш с това, което имаш. Винаги почваш надолу. Постоянно искаш нови предизвикации. Ето, аз сега направих 37, та първа ще ходя на Шампионска лига. Разбираш ли, те казват, чичи, къде отиваш, нали? Ама аз не съм чичи, защото съм по-добри постижения правя, отколкото като съм правил на 25. Има ли възраст определена, която... А какво говори? Не! Марк Феликс, нашето, има един състезател. На 55 и на 56 Марк Феликс. В момента пак направи рекорд на холд. На Херкулес холд. 147 кг, човека е на преса. Ако ще да взима стероиди, ако ще да взима пропони, да взима, брат, да взима 56 години, ако ще да слови, след ти си бие, човека на 60 години. Има покана за World Strongest Man да участва в момента. Април месец. Рухейна където е? Момчето, брате, Рухейна, на 30 и неко години има 400 тяга, а сега настана 41 и направи 470, разбираш ли? Така че той една 40 продължава да бъде. Възрастта е календарно. Тоест, тя е просто, има някои вида възраст. Биологична. Психологически календар, при повечето психологически. А Аспарух се 10 години ще е по-як, отколкото е сега и това мога да му гарантирам. Живи сега да няма контузии, ще прави много по-големи. След той на 20 години прави 350 тяга, аз на 20 години съм правил 250 тяга. Нали? Така че има много повече да развива. За тежката атлетика се изисква повече време, повече опит. И... Точно това е разликата. При лекоатлетите обикновено възрастта е до 25, при тежкоатлетите започва от 25. Защото там скоростта нали, гонето на скорост възрастта намаля. Обаче за силата няма такъв лимит. Ето само ще кажа, лимит. Лаша Талхадзе, където е на 27 години, нали, треньора му се пусна в същата категория. Няма лимит. Лаша стана първи, треньора стана втори, а треньора му е 45 или 46. Няма лимит, да. Разбираш, за силата няма лимит, това искам да кажа. За штангите на 45 научно е доказано, че няма лимит. Разбираш, 209 и колко там ми изхвърли нещо, какво направи. Какво говориш ти? Ти на 45 години си в топ форма. А добре, Декстър Джаксън при културизма? Той е на 51 даже. Излезе на състезание. На състезание. Мистер Олимпия. Пак ти си влезе в топ 5 и влезе в топ 5. Ей, хора, не дейте се ограничават. И искам друго да ви кажа. Не дейте да слушате ваши близки, които ви казват спри, маме, бабе. Ще си контузиш кръста. Да. Забравете за това нещо. Ако слушате такива хора, които са около вас и го казват, спрете, няма да стане нищо, разбираш? По-добре се занимай, при нещо друго, което е угодно на вашите роднини да ви казват да правите. Да, и ако ти се занимава, най-удобно да кажеш, аз от дъртек, вече не е за мен. Защо? Да, всеки си търси оправдание. Вижте, 30 години, какво ще стане? Минах 30 и като това 40 години ще стане. Аз имам 40 там по-як. Пошка пратя на 50 вече. Дали? И аз всеки път чакам едно на някакво време и викам, леле, са, какво ли ще стане, разбираш? И то става, и аз съм по-добре, разбираш, от миналия път. И са, какво съм слушал, съм се почнал 20 години, сега като минеш 30, леле, брат. Стави това. Това е защото, да, и хората ви говорят. Всеки си оправдание и лесния път просто, да... Не знам. Така е така. А да ти следиш ли калорите ти? Брате, аз съм малко по-странен. Тип, аз знам, аз затова те питам. Аз обичам, примерно... Разликата... Това да казвам. Да, имам малко. Беше, много добре проследихме калорите с вас в да, едно заведение за бързо хранене, да не правя реклама, нали? Страхотно ги проследихме, доста хиляди бяха. Аз ще ги следаме, сега ще ги запиша. Между другото, може да направим едно видео, колко калории ще дадеме общо. Да, защото да се надядеме. Другия спарух, нали? Да. Не, общо. Значи ви са, с другия спарух, той ще е като на трима, така че... Да видим дали мога да изяме 100 000 калории. Така че аз съм малко така на по-отскул старата школа и обичам примерно 12 пълни чушки с ориз, че си хапна. Манджичка да има. Манджичка. Обичам телешко варено да седна, да си изям вътре с бъгова сметанка, слика, хляб. Добре. Нали, кюфтета, пържени, картофки, салата. Ема вкарваш и добавки, нали? Нали. Добавки. Да, добавки. Задължително вкарам. Нали... Ема, кажи си, пак гледаш сравнително, нали, полезно да ядеш. Да, да, значи, мисля, тези това са добавки към храната. Приема за протеин. Пробваш си другия вид, както той каза, да си следиш калориите. Да, има ли промяна в постиженията? Това имам предвид. При мен има промяна в постиженията, когато успея, вместо да направя 3 ядения, да направя 6 ядения. И вместо да изям 5 пълни чушки, да изям 15 пълни чушки, мусака и 12 кюфтета. Манджи, да, има разлика, разбираш. Ще го правим това. Но когато се да изям кълори, сега сме на... Но съм бил и лятото,
бях приел 130 кг и почнах пилешка пържола, варено картоф. Е, ние направихме едно изчистване. Да, да. Направихме едно изчистване. Хитрено да приема да дърпам камъка и само го тракалям, нали? Тото брат по друг начин, разбираш. Не, и направихме едно изчистване. И сега вече пак съм с 130 кг, вече по-друго е, разбираш. Самото хране, като си приел, пак казвам... Китайски ориз. Добре, виж, аз приемам много обичам сай пици, дюнери, но пак, ако си приел на 7 кг пица, днес къде няма станеш толкова, как пак трябва си месо и ориз, хубаво време. Чисти въгахи, но просто аз съм такъв, че много читвам, различно. Просто много... А ти спор... Той си следи нещата. Казаш... Той... Да, аз съм злоят доста, трудно ми е с ориза. Изял съм... Дали какво се кусил, моля? Цял ден да е баба, защото съм изял два банана сутринта. Не, защото и съм изпил един протеин. Изялх един банан, викам, ще правя второ ядене, изяде втори банан. Дай дърпа 320 тяга, бе. Сванах се, припаднах, бум, 320. Да. Така че, нали, това и то е злоят. Не, гледам аз по-сравнително чисто да ям в повечето случаи, нали. След тренировка мога да си позволя повече бърз въглехидрат и само сутрин. Да, добре. Защото искам да, да съм по- и функционална комбинация. Да. И сила да имам. Е да, функционална. Не искам, не искам да, да имам мазба по хрена, примерно. Аз опитвам да му казвам как се казва. Със резултатите ще ги дигна, ако се храна. Да, това е. Да речем, ако ще ти си дигна. Решил да постигаш по-бързо. Но ще замъзна пресата. Признаеш, че опитваш. Това не може и двете, нали? Да, точно, не може и двете. Затова трябва да имаш ясна цел. Наистина, в случая това ми пречи, че наистина съм злоят и се боря сам със себе си, опитвам се да ям. Знам, че за да постигна моята мечта, примерно в момента имам мечта, 400 кг да дръпна, това е моята мечта, една на мъртва тяга, една мечта трябва да е много трудно постижима, това е много трудно постижимо, иначе няма да е мечта, ти трябва да я гониш, това е, нали, както той преди това каза за целите, трябва да са много високи летвите на целите. В момента това е, и ако искам да го направя, наистина трябва да започна по-сериозно да се отнася. Или другата или по-другата, да, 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 важно, да, точно. И тя ще се случи рано или късно. Това е смисъл. Трябва да се, ако искам да осъществя и храненето да го подобра. Ясно ми е, осъзнавам ги нещата, но и не се оправдавам. Знам, че това си е моя грешка, опитвам се да го поправя. А я те питам, Станимир, поне гледам, тук имаш протеин. Добре ли според теб, след като си направил яденето, да вкараш една доза протеин? Зависи как ти целите. А, пак стирахме да звам. Да, защото да речем аз... Аз мисля, че е окей. Кажи. Аз знам, че трябва да ям много протеин. А. Просто аз знам, че при мен това работи. Знам, че от протеина не качвам. И да речем, за дени си изяждам... Не е примерно, токсичен. 300 грама въглехидрат, които трябва да ги изям. Да, да. Ям си ги тях. И ако съм пак гладен, мога да изпия една доза протеин. Е, това е. Примерно. И знам, че тя няма да ми навреди. Няма да, да прекаля с калориите. Това никога не е излишен протеин, да. Аз така мисля. Да. И няма да ми навреди. Някой казва, да то няма да се усвои, няма така, никъде не се усвои. Няма такова, всъщност. Да. Това е мит, където казват, усвоявал си 30 грама за един час и така. Това е мит и също доказано. Ма да, аз защото то седи в тракта, в червата, там седи. Това не е за един час, то остава там, докато не се разтвори. Няма такова. Повече, отколкото да няма. Или като на меч пухна, и колкото повече толкова. Кажи за това, нещо да кажеш за Луе. Протеина е цял суроватъчен, 24 грама протеин, има 7 грама глутамин, който спомага за възстановяването. Топ. 70 дози, 2 кг, 380. Може да се поръчате от сайта strongkeyrenergy.com и реално с този протеин вие помагате за мен, за моето развитие като спортист и цяло да правя всички тези видеа. И това ме единствено стимул. Аз също нямам пари и се трудя сам, нямам не, и спонсори и така нататък. Има пари, нали? Това беше и кабрио. Брат, нека да кажа, сам си има пари, защото това ще взе, че е мъртво. Това е хора, ей. Другото за вас, нали? Е, верно ли е човек? Да. Те пилиците бяха за нас, но ние викаме, няма ли да са за нас? Виж и той от неудобство. Добре, айде ще ги вземете. Топ си, мърси много. Добре, после ги върне, бе! Всички така правят. Не, не, хора, ние си действаме, тук всеки прави някакви неща, а Стемир прави... Имаме още някои неща да направим. Правите работа. За храненето и да обясним специално за коя тяга. Не, тяга малко. Един специален клип само за това. Ще направим за мъртва тяга за Трибоя, да покажете вашата техника. Митове и легенди, ще разбием някакво мита. Е, що бе? Митбъстър. Не знаеш?
Аз като състезах, а помниш ли Джони Спорт беше доста популярен състезание? Джони Спорт, аз съм бил дете, реално с 18 години, когато започна да хода. А ти си бил на 3. Ти бил на 3. Знаеш, аз от село, отивам в София. Мен самото изживяване, че отивам в София, разбираш ли? Ми беше много... Ама ли е така? Да, че отивам в София. И отиваш и гледаш. То нали, в някаква зала, в някакво читалище. Да, беше това. Ама много хора, нали? Ама Джони Спорт е вълна цацата, между другото. Да, ево, и е влоги, тогава е този част. Между другото, уникално състезание. Един път го направих и стана ежегодно. Да. Имаше 20 пъти повече състезатели, беше 3 пъти по-силно, отколкото републиканските първенства. Да. Разбираш ли? И много хора и такова, и аз се надъхвам, нали? Да. Аз сега не знам какви са ми били постиженията. Не си спомням. Е, беше силен на лече. Винаги съм бил с медали, нали? Да, да, да. Но става въпрос, че надъхвам се, аз също нямам никаква техника. Нито мостова, никакви такива, изцяло. Да, ти идва и дига. Идва с нервирвата си, е такива ръце и на мене. Беше над 200, бе. Лежах. Не, 235. Да, крейзи. На някакъв лост хора, който е... Той не се върти такъв китайски гаден лост, където като го дигнеш над 200 и вече ще щупат китките, човек, скам ти. А така, не е като лостовете в ID Fit. Да, чисто нови роли. Топ професионал е леко. Ще видите родините. Да, да. Та... Нали? Цяло три боя. Почнаха много ме болят ставите и накрая ще отказа. Аз винаги съм си мечтал, нали, с културизъм там, нали? Ние поне на три бойски тренировки да направим заедно. Ще направим в другото видео, но на три бойски тренировки да направим. Ще направим. Ама и ти, и ние, и вие. Не, аз няма да дигам много тежко, че ти казвам, вече се притеснява от култузи. Значи, то няма да дигам. Ама то пак може да си три бойски. То пак може да си три бойски, пак да не е толкова тежко. Повече протеин, мъртвей. 3-400 стига. През 100. Както вика Любо. На всяка серия. 100, 200, 300, 400 и оттам през 50 вика да не се мориш, вика да таковаш. Вика леко по-лекален. Но тогава това състезание, нали, просто като спортист ме изгради, нали, да имам някаква дисциплина. А, е, това беше, да. Но как са били аматьорски такива? Имах дисциплина пак и си следа всичко. Аматьорско беше по-силно, отколкото... А, бе, човек, аз си бях такъв разхайтен, излизах си дискотеки. Знаех си, че участвам на Джони Спорт 6 месеца при това спирам да излизам никъде. Абсолютно същия начин. Ще участвам там, не знам си какво, а то не е нищо особено. Та дисциплина и в живота ти помага. После, нали, да. Това е важно за спорта да се каже, че да си спортист, това ти помага това искам, в живота като цяло да си. Да, да, искам всеки да се има сега доста състезания, нали, извън IPF федерацията, има други федерации, Верпет, така нататък, които не изискват повече, нали, специални клубове. Абе, хора, поснете се да видите какво да си страшно. Чейсвате някаква цел. Да, нито че ще се изложите, има много яки хора, има много яки хора, които фейлват, има много яки, има много слаби, които стават много яки. Има различни типове, поснете се. И най-вече, като сте много яки, елате, покажете на състезание. Не само в зала, и да клипове. Да, снимате в зала, какво да, бе, елате, запишете се. Запишете се, участвайте, да видите тръпката. Майка ти и бащата ти да те гледат. Адреналина. Другото няма никакво значение. Адреналина в самата, нали, обстановката на състезание. Брутална. Няма, не описуваме. Нищо сравнимо няма. Просто... Майка в България колко строг мен състезание има като цяло година? Сега, за момента. Миналата година пак така, направиха мисля, че 5 или 6, аз първо също участваш, помагаш на Мирон. 5 или 6 е много добре. Много, да. Много добре. Но, примерно там ги направиха през една седмица. Няма желание да възстановиш ими, защото в периода лято, 2 месеца, гледа в този период само да направиш, защото няма зала, няма къде. И се обикаля там по общини и така нататък, някаква история. Така, и това не е окей. Защото този спорт не е като... Примерно шахмат. Нещо. Ти трябва да имаш време да възстановиш международното състезание, там се развидиш. И хем, така хем. Има състезатели? Има, да. Има момчета, които... Има ли млади момчета, така, които те първо искат да... Има момчета, които са били със заедно с нас. Има млади, има възбудени, превъзбудени. Да. Има с нас наши момчета, които те имат други цели, други виждания за спорт. Ние затова сме си едно тук, защото има изправено едни същи. Има хора, където не живеят в някакъв свят, не паралелен от нас. Паралелен, да, те си измислят. За... С свои виждания за килограмите, да. Собствени виждания. Но не им пречиме да участват тук, да дойдат да тренират. Нали? Да се забавляват. Те си тренират, някои хора си тренират. Да, да дойдат да ни забавляват. Не сме спрели никой, разбираш ли, да кажа, ти нямаш право това да правиш. Не бе, тренирай, обаче не сме знам. Аз мисля, че когато си с екип и с такова става работа, като си сам, нищо не става. И така да е. Има, пускат се, може, някой, който се интересува, може да проследи там, има момчета състезация.
Аз мисля, че ние го правим най-готино, ние сме топа на топовете. Човек. Това, което виждаш в момента. Ние сме да кажа, колко ме спорно, ние го правим най-професионално. Да. Ние, аз се интересувам много стоп. Абонирал съм с всякакви чужестранни сайтове. Ние си гоним към истинския връг. Ние аз нямам цел тук в България, имам цел световната сцена. Като така да кажем професионалисти, младите, които искат да занимават с това нещо, бихте ли им помогнали и да им отделите време, нали? Винаги каквото пожелаят. Ма да дойдат, бе. Сега и те да са достатъчно сериозни. Да имат желание, нали? И да са достатъчно сериозни. Те много имат желание, идват, идват и си тръгват. Да. Да. Виждат, че е тежко. Да. Това не е нормално. Нека аз си бих ги съветвал да се стегнат, да си направят един хубав трибой, да дойдат да правят уредите, да ми пишат. Няма проблеми, ще се разбереме. И да, вече... Това е интересно. Това е интересно. Да ти кажа, аз като видях уредите, нали, ти трябва да имаш някакви, вече няколко години стаж в зала, за да почнеш да занимаваш това. Ей, човек, това не е да... Съжалявам много, за всички зрители ще е разочаровам, но без да имаш поне 120-50 лек, трудно ще станат нещата. Даже и от нагоре, ама. И защото ако билицата празна е 180-200 кила, различни. Просто трябва и малко... Малко както база. Се води на стронгмена, базата е три боя. Аз за мен, знаеш какво е стронгмена за мен? Директно стронгмен. Дайте, бойните изкуства, има бокс, има кикбокс. За мен е стронгмен е UFC. На силовите комбинирам спорта. Всичко. Това е всичко, радиш, там да, е точно така, да. UFC на силовите спорта е стронгмен. Затова е толкова атрактивно. И... А самото възстановяване, защото една тренировка е смазваща. Ей, човек. Какво използвате за състояние? Ходите ли на масажи, на някакви... Ай, почваме тук един спорен. Слушайте сега, да. Айде, да ще го споменем и Денис. Ползваме масажисти. Денис Хаджиев. Топър. Стаматов. Също. Какъв тип е масажа? Миофасциален. Дълбоко тъканен. Ами, дълбоко тъканен е повече за бодибилдери като тебе подходящ. Защото там разкъсваш някакви миофасции. Има един. Не. Добре, ти имаш значи, малко противник. Тук имаме и естествено опозицията. Масаж като малък. Опозиция. Има травма в масаж. Ами, ще също и прави масажи. Ама ние да говорим за такива масажи. Ще вземе до там, че жена ми прави масажи и с едно пистолет ще ме бжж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 žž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 ž
Интересен факт, че... Абе, сигурност бих ти помогнали повече. Аз... Възстановява. Аз съм определено възстановява. Но нека по-младите и по-нужда... Ай, ще кажа такова. Аз сега... Защо ти се нуждаеш, а ти си млад. Разбираш ли? Виж колко тактично го казва вече. Еми, не бе, защото нали, болят ви някакви неща, пък аз сега като нали... Съм добре, аз приемам като не боли нещо, лежа като умря от 3 дена, пия милограма и противовъзпалителни, овкъм, надувам главата на всички и край спирам, нема става по-вър. Да, да, отказва се и после се прави. Той знае, приема аз в една подготовка, не го открия. Аз за една подготовка от 50 тренировки, 25 съм се отказал. Край, отказвам се, така това не мога, не е за мен, не мога да го направя. Е, ако така ще дам клип да виж как псува и крещи и вика фърля колани. Фърля колани, екипировки, плюя, и ще ми спокойно, няма прати тези. Наспивам си, минават ми нещата, връщам се такъв, нека викам, че това да правим нещо. И те, началото им беше странно, гледаха и така малко, нали? После ми свикнаха, нали, психо, аз съм малко по-психо, нали? Да. Така че... Да се върнем на масаж. Забавно е. Абе, трябва да си възстановява. Аз съм много. Ти кажа, една в този момент тренировка е по-забавна, отколкото ти еш на някоя шоу, къде гледаш на рачно видео. При нас, да. Аз съм много забавно и страшен смях става, защото простоят е голям и постоянно спориме, нали? Както се обикаля. Но въпреки това се държиме сериозно. Това е човека, който постоянно бие противовъзпалителни, обезболяващи. Това е аналгин, цефаин, морфин. Това е при останалите там морфин, брат. Единият страхотен, нали ще... Айде, шедри! А после вече, защото ти от всичките цифрини вече си стенал на Алина Боза. Муден такъв застав. Бам, това три ефедрина се дигаш за тренировка. Начупиш се целия, не можеш да ходи. Не! Бам, два, три морфина пак. Не! Абе, не! Само изписват морфин, нали? Защото той е със зелен рецепт. Лъжи, само го псих. Това човек е обезболяващ. Значи, може би той има нужда от масажите. Той се за това си хода. Той си ходиме, ходиме, да. Правиме до възстановяването ли, пак се връщаме и до храната. Главно храненето и масажите, според мен. Това е възстановяването и сън да си. Стандартните неща.
Добавките пак са свързани с това, доколко добре се храниш, но... Е, кажи ти, после ще каже аз, после ще каже и ти. Конкретно, понеже един човек, когато започне да навлиза в добра спортна форма, предполагам, знаеш, имунитета е на заден план и започва да пада. Е хубаво да го стимулираш по някакъв начин, най-добре с витамини, например. Минералите за мускулите също са много важни, за ставите. При мен са важни, защото аз не използвам много хранителни вещества и аз ям определени храни и не мога да си добавя нужда количество витамини и минерали, затова ги пия, нали? Добре. Ама и аз почнах скоро. Иначе... Не вярваше. Спонсор, който беше един индиец, нито знам как се казва, няма ли казвам марката, защото вече внесох в България, да не им правя реклама, но той ми ги даваше безплатно и ми даваше там някакви пари. И браво, супер. Почнах да пия нещата и наистина се чувствах по-добре. Нали, свикнах там, протеини. Ма билки ли са били? Протеини, аминокиси, каквото си всичко. Серия. Абе има значение. Всичко, да? Има значение. Има със сигурно. И почна да се чувствам по-добре. Някакси на сами че... Има значение. И от там нататък продължи да си ги ползвам. Нали? И усетих, че има значение. Нали? Има, има. Макар че най-добрата ми форма в живота е без тях. Нали? И сега като си гледам снимките, нали? Мислиш, дали е това? Да, само на стероиди го карах. Но това, че за да се стигне до добавките, аз съм на мнение... Ей, да лъжиш, защото ти си генетик. Да, аз съм генетик. Ти си от малко. Ти ако вземеш, знаеш какво ставаш? Когато определям, че най-добрата ми форма, не съм ползвал добавки. Ти говориш за... Аз искам да добавя нещо. Добавките, хранителни добавки като цяло, дали си? Не, бе, това са добавки, не за добавяш към храната и не мога да... Се много важно да взимаш витамини. Дали ги ползвате? Това е витамини, да, задължително. Витамини. Аминоксини и то специално БЦА, защото има една аминоксина леоцин, която в момента е най-много шумява, тя директно вкарва, активира белтъчния синтез. Това е съм final research, се говорят. И е незаменима. С нея, когато вкараш в по-голям количество, отидеш на 2-3-5 грама, от нея точно специално тя активира директно възстановителния процес. Много съм голям фен, станах на пробиотиците в момента. Да, това също за имунитета е много важно. И не случайно ние си коментирахме Мартин Лисис, какво пиеше и той? Камбуча, една гъба. Една гъба, която... Човека, аз съм в България, той е там и двамата правим по едно и също нещо, по едно и също. Брат, ви сте много странно, човек. Да, ама защо? Те не и същи неща. Тия работи са много интересни и ги ползвам. В тази тема само като аз ти само си има и гледаме, нали? Пробиотици... Не, аз сега ги разбирам много. Сол, искам да кажа за сута, какво ти е мнението за сута, защото наскоро ябаджията казва, че трябва да се вкарва, и то не е само сута, не искам да кажа сол и вие да си мислите за сол. Сута от какво се състои? От натрий и хлор, нали така? Кое е съставката, която ни трябва? Натрий. Не казваме сол, а ни трябва натрий. Ние си добавяме натрия от сута. Тя е натрия в хлорид. Говори се за спортист, че трябва до 10 до 12 грама. На повече. Хора, не дейте да си мислите да държа вода, соленичкото ще ви стане лошо. Не, хора, глупостите на бабините. Сори, отново съжалявам, хората са страхотни, но не ги слушайте за това нещо. Яко сол, яко сол. Както пия сол, нямам крампи. Иди ще бари вече. Слушайте, натрия в хлорид, натрия взимате, хлорида се изхвърля от солта. Вкарвайте, ако тренирате и се занимавате с спорт интензивно, вкарвайте сол 5-10 грама. Колкото грама са? Изпотяването се хаби. Мерим 12-13 грама. 12-13 грама сол. Някои хора изяжат за цял месец 12-13 грама сол. Е, не. Това е много малко. Това е. Хората ядат по 10 грама сол. Според мен те... На ден ли? Не, да, едва. Те го ядат без да се усетят. Много зависи какво ядат в случая, ама... Еми, какво ядат ти сега? Това дето ми изядохме, колко сол мислиш, че има вътре в него? Това да, да. Точно това казвам, зависи. Ужас, това си бахук. Лошо ми става. Това масло, това пържени хубаво. Идеално. Ето ти си вина. Но, да, значи това е. Другото, което искам да добавя, креатин. Монохидрат. Задължително за силовите спорта, задължително. Другите, креатин, монохидрат. Това е задължително. Станимирката има. Да. Мой поръчвате. Мой поръчва сайта на StrongEnergy.com. Точно. Също е монохидрат и той, хората си мислят, че от креатина ще качат килограми, защото той има страничен ефект, който задържа лека вода. Ама той задържа водата в мускула, а не под кожа. А той реално ефекта му е, че ти дава повече сила, малко повече сила и издръжливост. И оттам вече, като
имаш повече сила издържливост, дигаш повече килограми и може да издържиш повече. За мен кретина е от хранителна добавка. Аз дори не задържам вода от него. За спортуваш човек. Зависи как се храниш. Да, да, то това е. Като изведеш три баници, не ти е виновен кретина. Точно така, да. Това се опитвам да кажа. Митко Димитров това обясняваш за стероидите, нали? Вика, той оня вика нашия зоби и после вика, дигам кръвно вземене. Ти е вика, зле от стероидите. Ти пиеш алкохол. Ти взел три баници и спил две шешета вино вечерта. И вика, гърми голата. Ми, приятел, то не ти от стероидите виновен. Да, не говорим какви други субстанции също. Това беше телевизора си щупи заради стероидите. Да, така че нали, не всички стероидите са виновни. Хората нямат... Тия вещества, които се взимат... Културата, хранителната култура. Стероидите се взимат за състезателни цели. Е, когато гониш... И професионалисти са, нещо като имаш някаква цел. Професионално изява. И там се взима... Изобщо забравяйте за такива. Някои хора взимат стероиди, ходят на дискотеки, пият всеки сън. Само да добавим, в Стронгмена няма топинг контрол. Е, няма! Причина, защото те всички знаят, че ти нали, за да си най-най-най-най, ти няма как да си нали, при положение, че те, нали, цялата общност там се гради на ядене, стероиди, храна, спане. Да. Това са някакви основни компоненти. И ти като един компонент да го махнеш, нали, защото само стероиди пък не спиш, пак няма стане. И това сега не е пропаганда за стероидите, просто говорим истината. Не, не, говорим за Стронгмена, за нашата. Аз никой не го говорям. Не, защото после ще кажат, нали, те за стероидите си. Зобаджиите ми говорят за някакви... Де така говорят, зобаджията, гледа го този зобаджия. Това е тема малко табували, където няма харесва, защото всеки си казва, те стероидите са. Аз казвам за нас, зобаджия, зобаджия. Аз в най-силните мъже няма допинг. Поради тази причина, нали, защото те казват, добре, бе, айде зуби си ти го направи го и ти, наяш се, направи го, вземи един вагон, ако искаш с храните и добавки с стероиди с храна. Ела, дигай, премести там 20 тона. Зоба помага, но в кошара не вкарва. Точно. Дозите. И духа е другото, да. Защото всеки си мисли, че... Не, и аз така си мисля. Абе, чувал съм и... Според мен трябва да са много високи дози. Чувал съм, че са доста силни. Сега не съм виждал да видя някой пред мен. Той никой няма да си каже. Някой пред мен да извади и да каже, е, тук това си го избих сега. Обаче съм чувал за някакви сериозни грами. Да. Но не случайно да ви казах, това са грамажи и то на ден става първо грамаж, извиш ли? За грамаж. Някой си мисли, примерно, че с три такива малки капченца, нали, те ще станат. Да, мога стана да се поиздуеш, малко да изглеждаш добре за плажа, за вече бряг става, нали? Но ти ако искаш, нали, да перформанс, нали... Абе, човек, говори ти за логлиф, 150 кг тежаш да направиш 16 повторения, да ги свърлиш от корема нагоре. Или да носиш 400-500 кг да носиш. След това да носиш фермерски, да направиш камъни и никоп. Ти как, ай, братле, мускул, как се възстрани това нещо от тази извъртения? И пак ти кам, не, някои хора са взимали стероиди и не им издържа организма и се пръскат. Излизат им някакви странични ефекти, брутални. Пъпки по тялото. Пъпки, не, ами... Това е, че и организма трябва да издържа. А, виеш ли? Хора и хора. Аз съм виждал, на два цикъл съм виждал хора с жълтеница, фащат и проблеми за вечер. Виждал съм хора, където 20 години са спирали и то уникално ми, брате, супер е. Сега не казвам, че живеят 100 години, нали, но трябва да кажем и 2-3 на монетата, нали, няма нищо страшно, някакъв каже стероиди, ние те се плащат, не, чакай, да. Защо се плашиш това? А не се плаши от цигарите, от балоните, където дърпа и буния, оле, попава пет пъти и дърпа. Пойка, диша, човек, това е това. Аз не правя, знам, че аз не правя. Вечета пие. Абе, те страх, вземеш стероид. Аз си шмъркал нещо, което било в нещото на задника на друг човек, нали? И след това ми ти си го шмъркал. Значи, те страх да шмъркаш, да пиеш, да пушиш, а те страх да вземеш е такова хапчето, да си босиш, което единствено на стероида, нали, може да има някакъв негативен ефект, но всичко друго е само ползотворно, вървиш нагоре. Чувстваш се добре, изглеждаш добре, възстановяваш се, подмладяваш се, сто неща. Се превъзбуди. Цигарите, алкохол и това на какво случва. Само да гледаш. Готино е, брат, да си дърпа. Да, бе, страшно е така, вата да правиш. Уникално е. Дръпи два балона, уникално ще е, разбираш. И пеня по устата и там се гърчи, не мога ми извадят езиците. Нали? Това за това никой не говори, ама така стероиди. Ти тоскаш дето ми взима стери. А яш дето ти къде е там с 3 литра газ там и шмъркал и дишал. Зобаджия, да. Да завършим с това, че... И много по-добре да взима стери, отколко да диша балони. Това да, с темата с стероидите да приключваме с това, че пак е до комбинацията и до комплексността, нали, всичко. Добавките, храната, тренировките, възстановяването. Да. Нали, не само стероидите, нали, цялата тази комбинация прави нещата. Има отровна доза. Дозата е правил отровата. Аз съм пробвал с много големи дози. Значи го кажа моите дози. Тук ще се паднат за главата всичките, нали? Че ще се опитат и те по-добре на деги каза, да. Човек, ако стероидите бяха по-евтини, не бяха, примерно, пропионата да е 50 лева, а беше 5 лева, значи ще взимат същите моите дози. Ако хормона
понеже аз като кажа, някой ще вземе 20 единици хормон. Значи хормона, ако беше 5 лева, значи всички защага слагат по 50 единици. Така е, това го има, да. Това е. Аз, този, който ми е треньор и коментирах нещата, той ми казваше и Мауро Саси, който се бях свързал с него, той има 10 про състезателя на Олимпия. Той ми каза, имаше примерно 50 единици да вземам, даже тогава ми беше казал 70 единици. И викам, как 70 единици, викам човек ти, 70 единици са, примерно... Да кажем на хора 70 единици, това са две писалки генотропини. Повече. Да, 500 лена ден, да речем, е хормон. Уникално. 30 дена по 500. Човек, който има пари все пак, нали, все пак да ни кажем. Това не е за хора без пари. Да. И аз се занимавам. Това няма как да стане, нали? Защото няма спонсор, няма това. Но тези хора си имат, нали? От някъде. Това си нормално. И затова изглеждате по този начин, нали? Това ние не можем. Абе това ние ще гледаш на екрана на телефона, обаче това на живо, ако го видиш, ще припадаш. Да, това да видиш, че ние станахме малко и как хит и Рони Колман. Да, агитираме, нали? Да, да, за и това е забавчак. Не, ние не агитираме, ние просто разказваме истина. И какво е, довърши и какво? Да, кажи и довърши и какво? Какво ти вика за дозите? За дозите? Аз казвам, че пробвах и с много големи дози. Говоря за стероиди. Нямаше кой знае какъв ефект. По-скоро все едно се запушва тялото и аз имам дефицит, обаче не мога да изкарам детайла. Нали, мускула седи нагърмян съдъб, много нагърмян, обаче няма да не мога да изкарам детайла и в момента, който намали дозите, започнаха да тръгна детайли за... И това го има. Да. За хормона, колкото повече дигаш хормона, то това си работи на повече. Толкова по-добре. По-добре. Но могат да кажа на хората, които се пресняват, да речем от хапчета е там, черния дроб, тия всички глупости да говорят. Значи, само сравнението спрямо алкохол и стероид, това е разликата, нали, за това. Ако изпиеш една бутилка уиски, може да отидеш сутринта да се пуснеш изследвания, да видиш чернодробните показатели колко ще са. По 200-300 са талача. Направо ще те вкарат в болница. А сата елата ще са по 200-300, а гъгътато ще е 600. Да. Ако пиеш примерно 10 хапчета анавар, няма да сте почти изобщо за решение. Аз не искам да го разтери, обаче искам да кажа, че ние в нашата група сме... Какво беше? Правим си изследвания постоянно. Аз постоянно си правя същото. Да, това не е... Това трябва да стане като практика, като рутина. Точно така. 3 месеца отиваш, пускаш. Значи ние не сме роботи. Винаги се чува едно нагоре, друго надолу. Има си всяко нещо, измислено хапче. Дали тестостерон нагоре, естроген надолу, бам, взимаш мокери. Ето да, беше, помниш ли, ти беше станал в едно такова положение, еднодумно се викам, абе да. Ходи да си направиш, пусни да, си, абе това да пускам, пусна си, вана, видяхме кое е високо. Естрогена, примерно, да, беше висок. Трябва да ми нали, от 56 да. До 159, моят гледам 447, да. Дуз, оп и вана, да. Корекция, видиш? Бам, примерно ремидекчето, сваля се, да. Нали? Тук при нас е това, а, че правим. Това правим. Да. Три месеца, на три месеца е добре. Чувстваш, че много по-добре това, да. И виждаш някакъв режим. Да. Обаче, пак ти казвам, ние го правим интелигентно. Взимаш и контролираш. Абсолютно. Абе, важно е. Дали ето към ти, да. Ние не казваме хората да вземат. Говорим за състезателните или аз. Ние казваме и ние. Ние състезаваме професионално, ние тук говорим на професионално. Видеята са ми чисто информативни. Да речем този продукт за какво действа. Как работи, да. Как да разбереш, как да... Ти си даваш информация, не казваш взимай го. Казваш, ти на хората много по-добре да кажеш как действа стероида, какво е и що е, той много хубаво правиш, така честно. Не да кажеш, не, това е абсурд, табу, ние. Не. Дали, даже ако съм гледал по телевизията, казват, аз стероиди, аз не знам постоянно от хора, които говорят за стероиди, но те не знаят как действат. Какво говориш? Аз не само знам как действат, аз съм ги ползвал и знам как действат. На теория, на практика. И какво да очакваш от дадения стероид, нали, как да го комбинираш. Това е. Да. Това е разликата. Да. Да не говорим за тези стероиди, че ще почва за факта на тебе. Да, ето сега ще говорим там само за тези стероиди и така. Хейтери. Да кажем, само като за накрая, тебе те очаква състезание, което е много сериозно. 20 мая, Шампионска лига, Сърбия. Благодарение на Огнян Кръстев. Благодаря ти, Оги. Кой е Оги? Оги. Кажи за Оги, кой е? Е собственик на една компания за хранителни добавки, главен спонсор на събитието, на цялата Шампионска лига. Само да кажа, благодаря на него за цялото обезпечение спрямо хранителните добавки, режим и всичко, което нали ме е подсигурил, каквото имам нужда ми е дал. Оги, благодаря ти, братле, жив и здраве си. Той е дългодишен спонсор на Шампионска лига, помага на всички състезатели. Там помага да обърна се към нас, нали? Да.
подаване на ръка. Трябва да има такива хора, защото ето, подаде ръка на някой. Нали знаеш колко е трудно на някой да поискаш услуга и той те и приятел ти свърши. Камо ли, примерно, защото до тогава аз бях непознат човек, той се обърна към него за непознат човек и той момчето да. Прие ръката, подаде, говорихме, казваме, ще направя каквото мога, направи. Направи жест, който нали, не е дължен, може да се занимава. Той... И да почитаме, това става въпрос за участието. Ти да, там не мога участваш е така, брат. Мога участваш, да. Ние пак казвам, ние говорим, сме минали през някакъв дълъг нали, прозорец на преговори имаше, нали, където за да те включат, да се докажеш, нали, ти да докажеш, че нямаш, защото нали, срещаш тези хора, нали, гарантират те, че тротиш. И не там да си, само да им радиш тежести, знаеш, че ставаш, нали, не те става си посредствен, нали. Ти за да докажеш себе си и това нали, и имаше някакви нали, минимум, къде трябваше да направя, имах някакво време, пак казвам, изглеждах тогава не както трябваше да изглеждам, сега изглеждам по-добре, нали? Защото там си има някакъв лимит, да, има и лимит там и на килограми. Тъй като ти казват, трябва да си 90-130 грама, пък ти като си 70-110 грама, нали? Трудно може да се пише, ти си атрактивен. Така че това ме очаква мене, действаме, готвиме се, за сега има още работа, която да свършваме. Да. Продължаваме с учета, помагат ми много, без тех няма как да случи неща. И това не чака. Преди това сме се първо на едно друго състезание, ти можеш да кажеш. Това е световна купа в Чехия. Ще се пускаме на трибой там, двамата. Той само да си направи заверка, да види къде се намира. Аз конкретно за едно движение отивам. Искам да си поставя лични рекорди. Надявам се... До съществува целта. Това е сега целта. На 30 този месец. 30 април, да. 30 април. Ще имаме какво ще се случи. Аз в момента продължавам да експериментирам, правя тестове, записвам си калории, режими, сменям диети, правя датабаза и евентуално, може би есента, бих се включил и аз. Само че в момента съм в фаза, която искам да изчиста, да сваля излишните килограми, да си соли мазнините и да направя нещо грандиозно за връщане, защото хората ме знаят там от Шампионска лига и мисля, че имам какво да покажа. Иска да направи по-качествено тяло, нали? Да. Разреши, ние сме на тази това да искам да изглеждам и добре, не съм да точно. Няма смисъл да е функционално тегло. Тегло, функционално тегло. И не спирам да се занимавам, тренирам и някой, ако има желание и интерес, разбира се, може да ми пише. Социалките, които ще сподели. Да, аз ще оставя долу социалните контакти на всички. Ако имате някакви въпроси, може да се свържете с тях. Или ако не може да ги откриете, аз ще ви дам някакви контакти, може да се свържете и с мене. Може да влезете в Telegram групата ми, там да ми задавате въпроси на лични съобщения. Има към 1400 човека в тази група. Може също да си поръчате от моите добавки на сайта strong-energy.com. И това помага на мен като спортист, за което съм ви благодарен. И това е като цяло. Ще направим още едно видео, ако харесате това, нали? Изцяло за трибоя, там ще се покажат самите движения, което също е интересно, нали, на хората. Има там определени техники, за да имате по-добри постижения. И като за финал, какво ще кажете на младите вие, като цяло, които искат да се занимават с спорт, дали с трибой или... То в клише звучи, нали? Ама не, нека, клише звучи, нека да пълнат залите, а не да пълнат заведенията, нали? Защото за всяко нещо си има за нали, време. Да. Както ние по-същото, що не, след това си правиме парти след състезанието, вече е минало, дали ще празнуваш, дали ще е мъка, че не. Си е правил. Има време за забавление, има време за тренировки. Много по-голямата част нека да прекарат в залата, отколкото да прекарват с тъпите балони, цигари и алкохоли, защото нищо полезно, нищо градивно няма да им се случи по този път. Само тук може да случиш дали ще е в фитнес зала, лекоатлетическа писта или като и е спорт, нека ходят да плуват, да ритат, да се катерат по планини. Това е пътя. Аз затова ти го казвам, защото да речеме, ако някой по, да речеме, културист, който аз, например, го харесвам и ми го каже това нещо, един вид ще ме стимулираме. Е, сега като бяхме в залата, където говорихме, може да направим с момчета, малки момчета, които да. Тренират пускангисти. Ти какво казаш, че си печели сега? Ами да. Сега бяха на европейско и с, в челните позиции. Да, там е сериозно. С медали, да. Те са момчета, които са малки. Там, малки на 12 години. Да. И тренираха доста усилено и хора като примерно Ицо Аспарух и Велизара отиват и тренират в залата при тях, с
сигурно ги стимулират. Те се стимулират, да, за тях. И се мотивират. Ние като сме там правят по-големи опити още. Разбираш ли? Те не се изложат, те по-големите, ние дигаме по-големите тести, те ни гледат така. Е, батко, това нормално, ти оти правят, нали? Да, тести, да. Радва се, че им обръщате внимание. А пък и на нас и става готино, че сме някакъв пример. А, ние сме и отворени, и си им помагаме, и си им мотивираме, и така. Което това е важното, нали? Точно така. И се мотивираме. Това мисля, че мога да кажа, няма... Аз искам да кажа още нещо. Ей, хора, независимо какво ви се случва в живота, той си тече. Вкарате ли тренировките с съпротивление, резистанс тренинг, с тежести и фитнес в живота и не дейте да го изкарвате. Това нещо ви помогне да преодолявате всякакви други проблеми, които ви се случват в емоционален, социален план. Много правилно казвам. Изобщо, ей хора, слушайте друго нещо, когато ви заболи кръста или нещо такова, може да е било от някаква крампа или нещо, не е задължително да имате дискова херния, която да ви спре, което в повечето случаи някой ви казва, имаш дискова херния. Не дейте да се пред малки такива пречки да се спирате и да се отказвате от целите си. Защото вие, за да влезете в тази зала и да правите нещо, вие сте имали някаква фантазия в главата. И нали, при първия нокаут да забравите изобщо какво се случва. Просто постоянство. Много си прав, това си кажа. Аз най-големите ми трудности, загуби и неща, където съм случили в живота, благодарение залата и на спорта, само това ме е закрепило да мога да бъда човек и хората да не разбират какво ми се случва около мен, защото, както казахме, загуба на работа, на катастрофи, на здраве, на близки, нали, много неща се случват. Нали. Колкото и странно да звучи, тази зала лекува, разбираш ти, като дойдеш, като изразходиш цялата енергия, ярост и болка, и имаш някаква цел. Като се прибереш, като гледаш стената, нищо няма да се промени. Депресията могат да те смажи. Няма затова, да спирате. Затова тук в залата. Да, един час, час и половина, посещайте само и. Физически се натоварваш, психически се разтоварваш. Това е. Добре, благодаря ви много за това интервю, за всички тренировки, които и упражнения показахте. И се надявам да направим още нещо. И до нови срещи. Чао на всички. Чао.